семейния, свършихме Евангелието от Марка, сега ще започнем Иоанна, защото не се говори за Рождество, а пък като наближи Рождество, ще почнем от Матея и от Лука. Началото беше Словото и Словото беше у Бога и Бог беше Словото. То беше в началото у Бога. Всичко чрез Него стана и без Него не стана нито едно от това, което е станало. Него имаше живот и животът беше светлината на човеците и светлината в мрака свети и мракът я не обзе. Имаше един човек, пратен от Бога, името му Иоанн. Той дойде за свидетелство, да свидетелства за светлината, та всички да повярват чрез него. Той не беше светлината, а бе пратен да свидетелства за светлината. Съществуваща истинската светлина, която просветява всеки човек, идващ на света. В света беше и светът чрез него стана, но светът го не позна. Дойде от своите си и своите го не приеха. А на всички ония, които го приеха, на вярващите в Негото име, даде възможност да станат чеда Божи. Те не от кръв, ни от поход плъска, нито от поход мъжка, а от Бога се родиха. И Словото стана плът и живя помежду нас, пълно с благодат истин. И ние видяхме славата му като слава като на единороден от Отца. Йоан свидетелстваше за него и викаше, думайки, той беше за когото казах, идещият след мене ми изпревари, защото съществуваше по-напред от мене. И от негато пълнота всички ние приехме и благодат въз благодат. Защото законът бе даден чрез Моисея, а благодата и истината произлезе от Исуса Христа. Бога никой никога не е видял. Единородния син, който е в недрата на отца, той го обясни. И това е свидетелството на Йоанна, когато юдеите проводиха от Йерусалим свещеници и левити да го питат, кой си ти? Той изповяда и не се отрече. Той изповяда, не съм аз Христос. И попитаха го, а що си? Илия ли си? Рече, не съм. Пророк ли си? И отговори, не. Тогава му рекоха, кой си? За да дадем отговор на ние, които са ни пратили. Какво казваш за себе си? Той рече, аз съм глас на викащия в пустинята, оправете пътя Господен. Както е казал пророк Исаия. И пратените бяха между фарисеите и те го питаха и му рекла, защо тогава кръщаваш, ако не си Христос, ни Илия, ни пророкът. Йоан им отговори и рече, аз кръщавам с вода, но посред вас стои един, когато вие не познавате. Той е идещия след мене, който ме изпревари и комуто аз не съм достоен да развържа ремъка на обущата му. Това стана в Витавара, отвъд Йордан, дето Йоан кръщаваше. На другия ден Йоан вижда Исуса, че отива към него и казва, ето Агнецът Божий, който взема греха си, който взима върху си греха на света. Този е за когото аз казах, след мен иде мъж, който ме изпревари. Защото съществуваше по-напред от мене. Аз го не познавах, но за да стане той явен на Израиля, за това дойдох да кръщавам с вода. И свидетелстваше Йоан, казвайки, видях духа да слиза от небето като гълъб и остава върху него. Аз го не познавах, но оня, който ме прати да кръщавам с вода, ми рече, над когото видиш да слиза духът и да остава върху него, този е, който кръщава с Дух Свети. И аз видях и свидетел съм, че този е Син Божий. На другия ден пак стоеше Йоан и двама от учениците му и като се вгледа в Исуса, който вървеше, рече, ето Агнецът Божий.
Като чуха от него тия думи, двама ученици отидоха подир Исуса, а Исус като се обърна и ги видя, че идват подир и му казва им, какво търсите? Те му отговориха, Рави, което значи учителю, де живееш? Каза им, дойдете и вижте. Те отидоха и видяха, че живее, де живее. И пристояха оня ден при него. Часът беше около 10. Един от двамата, които бяха чули за Исуса от Йоанна и бяха тръгнали след него, беше Андрей, брат на Симона Петра. Той пръв намери брата си Симона и му казва, намерихме Месия, което значи Христос. И заведе го при Исуса, а Исус, като се вгледа в него, рече, ти си Симон, син Йони, ти ще се наречеш Кифа, което значи Петър, камък. На другия ден Исус поиска да отиде в Галилей, намира Филипа и му казва, вървай след мене. А Филип беше от Бисаида, от града Андреев и Петро. Филип намира Натанаил и му казва, намерихме Исуса, сина Йосифов от Назарет, за когото писа Моисей в закона и говориха пророците. А Натанаил му рече, от Назарет може ли да излезе нещо добро? Филип му казва, дойди и виж. Исус видя Натанаила да отива към него и казва, ето истински израелтянин, по когото няма лукавство. Натанаил му казва, отде ме познаваш? Исус отговори и му рече, преди Филип да те повика, когато ти беше по смоковницата, видях те. Натанаил му отговори, Рави, ти си син Божий, ти си царът Израил. Исус му отговори и рече, ти вярваш, понеже ти казах, видях те по смоковницата. По-големи неща от това ще видиш. И казва му, истина, истина ви говоря, от сега ще видите небето отворено и ангелите Божии да възлизат и слизат на Сина Човечески. Амин. Апостол Иоанн започва направо с служението на Исус и това, че всичко в този свят, в цялата Вселена е станало чрез Божието Слово. Бог казва и то става. Бог казва това да стане и то става. Ние по някакъв път искаме да си обясним как става. Не можем. Не можем. Не знаем как става. Искаме да си обясним как изчезнаха туморите в главата на сестра Пенка, в главата на Митра, в други. Не знаем. Вечерта имаше тумори, сутринта няма тумори. Бог казва да изчезнат туморите и те изчезват. И нищо в този свят не е станало без Словото на Бог. И мравчиците, и звезда, тревичките, всичко е станало по неговата воля. И сега се напъват разни учени, това да направят, това да направят. Абе нищо не може да направите. Сега са изчислили, че най-голямо ускорение във Вселената получава мухата. Мухата от покой развива 100 км в час. Еми, айде, направете една муха. Няма нужда да правите човек. Муха направете, бе. Да лети с 100 км. Всичко чрез него е станало. И всичко чрез него става. И той държи всичко под контрол. И тук сега много закъсват наши брати и сестри, като се тормозат, мъчат се. Защо това стана така? Абе, защо се запали това пожар в Кресна? Абе, защо там е никво си станало? Всичко е под негов контрол. От нас се иска да славиме Бога, да се радваме, да му благодариме и да го чакаме да дойде. И да се пазиме от греха. Защото грехът ще дойде. Той ще дойде
А ти, казва, го владей там на кайта. То е на вратата. Ако вършиш добро, няма да дойде, но ако вършиш зло, грехът е на вратата. Владей го. Като се появи греха, владей го. Значи, трябва да правим усилие. Не. Ами да бъде Божията воля, не знам какво да правя, не знам да открадна ли какво да правя. Сега ми се обади слави слав. Ние сме се молили за него, Бог го е изцелил от левкемия, но има проблеми сега с диабета и се появила една раничка, язвичка на пръста му и лекарите казват, трябва да се отреже пръста, те си знаят, веднага реже. Попаднал е на един лекар, казал, не бързай, няма да ти реже ми пръста, ще се лекува пръста и аз му казвам, моли се на Бога. Той казва, имам братовчери, вярващи, много вярващи, обаче лъжат мика на поразия. Е, може ли да лъжат вярващите на поразия? А може ли да крадат на поразия? Ама не, то кражбата и лъжата от Стария Завет, то е закона. Вика, ние вече сме над закона. Е, как сте над закона? Значи над закона, кои са над закона? Тие, които трябва да изпълняват най-точно, те трябва да изпълняват закон. А те са над закон. И защо дойде светлината? Защо дойде? За да ни просвети. За да можем да видим истината, да видим светлината. Защото целият свят е в тъмнина и мрак. Вярващи хора, ето сега се молихме за една жена. Има два тумора, ще молиме. Мария се казва от двете страни на ушите и бавно оглушава. Обаче за всеки случай те са вярващи. 50-ната църква, новородени, кръстени, със Святия Дух и отишли там на иглобожие да я лекуват. Еми, съжаляваме ние, нали, търсим спасение. А не дайте да търсите приврачки, гледачки, екстраобождани и какви ли други глупости, защото за всяко нещо се плаща. Тук съм го говорил много пъти. Много пъти този брат ме е чул. Не дейте да хулите сатана, ще пострадате. Не дейте, апостол Йоан го казва, Архангел Михаил, началника на небесното войство, не посмя да изговори хулна дума против сатана. Вие хулите или знаете го? Аз съм свидетел. Мои двама колеги си заминаха. И един на сестра ми съсед. Напсуваха Бога и край, отидоха си след един месец. Няма ги. Бог поругаем не бива. Ама същото и с хулата на сатана. Сега той брат Иван, са го чули някои братя, може би е бил под пенал, малко е почнал да псува сатана. И сега е в Курил. Турнали са му диагноза шизофрения. Чува гласове, почнала е да буйства, дома е изпотрошил всичко, дарил телефона на жена си от земята, да се молим и за Иван. Като говорим, внимавайте, не се пресмивайте. Аз съм сигурен, че това момиче, дето риташе тук и скачаше, сигурно е похудило по някакъв начин и похудило тяло. А те така ги учат. Ново поколение и други там, войни на Христа, дявол, ти си буклук, ти си никой. Какъв буклук, бе? Знаеш ли кой е? Той е първият сътворен от Бога херовим. Херовим, нито е с опашка, нито е с копита, както го рисуват по иконите. Той е засеняваш херовим. И ти, малки човеченца, сте тръгнали да ходите и аз съм свидетел, нали, на едно момиче от ново поколение, почва да хули лукавия и се самоуби, до там стига. Внимавайте, внимавайте, предупреждава ви, не си играйте с огън. А това откъде, откъде идва това? Откъде идва това желание да мачкаме, да хулиме дявола? От гордост! Ние сме повече от дяволите, нали? Какво сме повече? Ако не, Господ ще ни духне и ще ни измете. Някой светия беше казал, че дявол има такава сила, че ако Бог му раздърши с малкото си пръст, се може да преобърне земното кълбо. А ние го ритаме и го хулим.
И сега какво да правим с Иван? Виждате ли какво става? Защо? Защото не чуваме. От тук съм го казвал, той редовно идва там на Сточна гара. Колко пъти и там, и тук. Абе, не дейте да хулите Сатана. Абе, не дейте, ще пострадате. Не дейте, бе, хора. Не. Не слушате и резултатите са страшни. Затова дойде светлината, за да ни просвети, за да знаем какво да правим. За да знаем какво да правим. Законът беше даден от Мойсей, а благодата и истината чрез Исус Христос. Брат Димитър обясни по-малия път какво значи благодат. Незаслужен дар, незаслужен подарък, незаслужено милосърдие, незаслужено спасение, незаслужено. Получаваме го по благодат. Не заслужава, не го заслужава. Ако некои дойде при Бога, аз заслужавам спасение, аз заслужавам да бъда пророк, аз заслужавам. Нищо не заслужаваш. Тогава Господ ще му открие какви неща е вършил и всеки за себе си може да каже колко грехове сме изговорили, за които заслужаваме смърт. Хула против баща и майка. Смърт! Посягаш на баща и майка. Смърт! И закона по-надолу. Лъже свидетелство. Да се убие с камъни. Смърт! Лъже свидетелство. Свидетелство е нещо, което е лъжа. Говориме и лъжем. Лъжеме против управници. Много ни вързва дявола с тия разговори. Сега, той е Бойко Борисов е такъв, по-а еди какъв си, па той е... Ма нито го знаеш дали е такъв, нито го знаеш какъв е. Почваш да философстваш. Защо? Защото слушаш медиите, слушаш вестниците, слушаш това, което не трябва да слушаш. Четеш вестници. Брат Димитър разказваше за някой евангелски християнин и казал, че лъжите на вестниците са колкото траверсите на ЖП линията. Колкото траверсите на ЖП линията. А аз мисля, че са повече. Че са колкото морския пясък лъжите. И моята сестра, Бог да я благослови, моят вестник е трета възраст. И ми е донела на село един куп, една количка с трета възраст да сипала печката. И аз поне да сипала печката, отварям трета възраст и гледам. Една картина, Бог на небето и дявола до него и му казва, дяволе, може да ме приемеш на квартира при тебе, защото в небето вика нема парно. Може ли този човек да е християнин? Може ли това да го напише християнин? Ми антихристи и богохолници. И тя ми го е дала да ми носи проклятия дома в къщата, да си пала печката. И кой знае какви други проклети има в тия вестни. Кво да правим? Не ги четете, бе, това са лъжи. Прочетеш некоя лъжа и почваш да я произвеждаш. Какво е това? Тъмнина, мрак. Хората, Господ ни е дал светлината, дойде да ни просвети. Ето, чети това. Тук е светлината, Божието Слово. Бех в Египет, и ми предложиха да остана 4 години сервизен техник в Египет. Не отговарям на две условия. Не съм член на партията и не съм женен. Тие условия ги изискват от държавна сигурност, но аз нямам тия условия. Но поне си добър техник, решихме ръководството да те оставим, ако ти кажеш и се съгласиш. Съгласен ли си? И аз отговорих. Ако ме оставите, благодаря. Ако ме върнете, пак благодаря. Ма как така, бе? Еми те така. Отде да знам кой ме чака тук в Египет. И вечерта, сядам да вечерам там в един ресторант, идва заместник посланника, може и да седнем на твоята маса, викам, масата е на ресторанта, не е моя. Те викат, да, при теб да заповядайте, да познай се, вика, това е Георги Калоянов, кореспондент на работническо дело в Египет.
И аз го подбрах веднага. Викам, бе, Калвянов, вие защо пишете лъжи в работническо дело? Какво сме писали? Ами първият ден на войната, 6-дневната война, написа, викам там, ти си Калвянов писал сигурно. Египтани свалили 100 самолета, викам на евреи. Един самолет не са свалили, ти пише 100. И той вика, виж какво ще ти кажа. Разрешено ли е да пишеме до 70% неистина? Викаме, кой преценява процентите? Ви читателите да се ги преценяват. Вие разбирате ли, че им е разрешено 70% лъжи да пишат във вестниците и вие го четете и си пълните главите с какво? Тъмнина! Тъмнина! А светлината дойде, ние искаме да научиме нещо друго. Какво друго ще научим? Какво друго? И от медиите. И затова, брат Христос, се молим за него. При да ги четеш тия работи по интернет, аз ти кажа сега, Зоро ми е пратила и Зоро ти. Некакъв митрополит, Андрей ли беше? Андрей Лимасов. Той твърди, някой интервю с ти. От опит ви казвам, че няма по-лоши хора от религиозни. Вие съгласни? Не, не. Ма къв е тоя архимандрит? Ами тоя агент на държавна сигурност. Или на гръцката. Няма по-лоши хора от религиозните. И аз искам да го попитам, нека ме чуе той. Негово преосвещение. Митрополит. Наполеон. Хитлер. Стали, които станаха причина Мао Цзедун през миналия век да загинат 200 милиона души. Е, религиозните хора, по-лоши ли сме от те? От тия убийци. А що не кажа една дума за тия убийци? Религиозните хора, какво значи религиозен човек? Човек, който има връзка с Бога. Хората, а по евангелските църкви се говори една лъжа, че човек, който пали свещи или се кръсти, той е религиозен. Той е вярващ човек. Той пали свеща с съзнанието, че слага тая свещичка да гори там в храма и както гори огъня на тая, да се запали огъня на вярата в сърцето му или нещо си се моли. Не знам какво той си знае, не е моя работа да го съда. Или се кръсти в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. Моли се за нещо и се кръсти това да стане в името на Триединния Бог. Е, какво престъпление има? Какво религиозен ли точно? Религиозен означава да имаш връзка с Бога, директна връзка с Бога, това значи религиозен. И евангелски пастир казва, ами той е религиозен, той не е вярващ, вика, той е религиозен. Значи той има връзка с Бога, но не е вярващ. Е как ще има връзка с Бога без да е вярващ? Затова четеш до това, пращате ми ги тия по интернет, и мислите, че кой знае какво е казал той митрополит? Казал една глупост. Една глупост е казал, че това не е верно. Това не е верно, че религиозните хора са най-лошите хора на планетата. А тия убийци там от тая, каква беше, джихадистите, какви са те, религиозни? Може би си мислите, че са религиозни и вярват в Аллах и затова вършат тия безобразия. Затова ви казвам, внимавайте и както казва брат Димитър, пресявайте нещата, защото са много хитри, много са хитри. Ето миналия път ви казах и сега ви казвам, чета еди 5-6 вестница, вестника ми даваха, за досиетата. Това митрополит е такъв, оня митрополит, това пастир такъв, оня не знам какъв. И какво става? Какво е целта на тия вестници, каква е? Да ни заведат в тъмнината,
да ви заведат в тъмнината и ние да се научиме да мразиме митрополитите, да мразиме пастирите, да им нямаме доверие. И сега аз ги питам, другарите вербовчици, те по-добре ли са от предателите? Брат Димитре, какво беше това, дето ни разпитваше в шесто управление? Майор Никол, той по-добър ли от християни? Не знаеш. По-добър ли? Не. Че ги оправя аз вика тия количевите брат, че ги пратя в затвора. Викам, защо бе, какво сте направили? Ми те развиват, вика, трескава религиозна пропаганда. Те са религиозни хора и развиват трескава религиозна пропаганда. И за тая работа, айде в затвор. И той е по-добър от тях, нали? Защото те са религиозни. А той е по-добър. Да се покае майор Николов, защото Господ го обича. Знаете ли защо го обича? Защото той ми каза на мене, че ми е приготвил 7 години затвор. Обаче той отиде в затвора 5 години го се. И се изпълни над него склато мерка, мериш това ти се отмерва. И той отиде в затвора 5 години. Сега той брат Иван е от негото село, ама той си лежи на село, вика там си, ама се води, че е в затвора. Нищо въпреки това е осъден. Когато мерка съдиш, така ще се уме. Защо? Ами защото не искаме да ходиме в светлината. Търсиме някаква хитрост, някаква лукавщина, да измислим от некъде и за това. Абе, четете го това слово, четете го това слово. Така, Бога никой никога не е видял. Единородният син, който е в недрата на отца, той го обясни. Обаче след това мнозина са го видяли. Кои са тия? Апостол Петър, 12 апостоли. Един път 500 братя наведнъж. И накрая го видя и апостол Павел. Ама той видя Исус. Е да. Филип му казва, Господи, покажи ни отца и доволно ни. Филипе, толкова време съм посред вас. Не си ли ме видял? Който е видял мене, видял отца. Който е видял Исус, видял отца. Това е и отец, това е син. Не може да има разлика между тях. Защото много хора четат Стария Завет и викат, Бог Отец е страшен. А Исус е много милостив и жалостив. Ама и Стария Завет пише, че Бог е много милостив и много жалостив. Не може да има разлика в характерите на Бог Отец и на Бог Син. Не може. Разберете го. За кого е строг? Ама Исус ще е строг. Той казва, аз не съм дошъл да съда света, но и да съдя, моя съд е праведен. При него няма да има, ние знаем, че той ще дойде и ще съди живи и мъртви. И при него няма да има, ама Исус е, ама аз забравих да си взема масло за светилника, ами не те познавам. Ама аз ходих по продавачите, по концерти, по такива конференции да си набера масло. Не знам откъде си. Не знам откъде си. Защо? Защо? Защото не слушаме това, което се говори в това слово. Че трябва редовно да бъдем във връзка с Бога. Ето тук им казах на тия жени. Абе, говорете си с Бога, бе. Боли ме крака. Господи, боли ме крака. Моля ти си, че ли крака ми? Нема нужда специално сега някой човек да дойде от Америка да се моли за крака ти. Ми моли се. Боли ме пръста, Господи. Моля ти се. Моли се за елементарни работи. Моли се. Аз някой път виждам, че нещо не мога да го направя. Бе, не става. Делкам го там да го направя, не става. И викам, спирам. Викам, Господи, помогни го да го направят както трябва. И аз виждам, че не го правя, защото трябва да сложа преди това нещо друго и след това да сложа това, което го правя. И Господ ми отваря очите. Може ли Господ да се занимава с моите техники и с моят? Може, занимава се.
Може да се занимава с манджите на жени? Ми може. Ще сложиш много сол и ще изфърлиш манджата. Питай, Господ ще ти, Той иска, Той иска ние да отидем. Има една песен, не знам каква е православна мисла. Небето се радва на нуждаещите се. Небето не се радва на тия, които аз нямам проблеми. Не ми трябва Господ. Небето не се радва на тия, а се радва на тия, които отиват. Които отиват при Бога и търсят Бога. Той се радва, когато отидем и го търсим. И така, които са видяли Исус, видяли са Отца. Характера на Исус е характера и на Отец. И аз бех също заблуден от тая мисъл, че Бог, Отец е страшен. Той ще дойде и ще ни пържи в ада и така нататък, а Исус е много добър. Нали, Исус го приемам като приятел, като спасител, като Господ, но Бог Отец ме е страх. И не смей да си помисля, макар че казвам Отче наш. Тогава Господ ми даде един сън, че аз се намирам на пете кюшета и се моля, Господе, ето тръгвам сега по улица Прага, моля те, бъди с мен, ръководи ме. И аз тръгнах по Прага, повървех малко, гръбнава една сила и ми остави на кръстовище. Обърнах се, тръгвам по Христоботев. Господи, ти бъди с мен, пред мен, аз от теб. Пак ме хвана тая сила и ми служи на кръстовище. И се чуда какво да правя, на къде да вървам. И казвам, Господи, вземи ме в ръцете си и ме носи където искаш. Тогава усетих, нали, това е сън, че две ръце ме хванаха. Едната за гърба, едната за краката и ме дигнаха във въздух и аз полетях на някъде. И влизаме в някакъв дворец. И той, който ме носи, ме постави пред една врата и казва, по тая врата ще излезне царя. Готов ли си да се срещне с царя? Господи, много ме е страх от царе. Царете, не искам да се разправям с царе. Не искам да се занимавам с царе. Моля те, направи ме невидим или махни ме от тук. Страх ме. Вратата се отваря и царя излиза. И знаете ли кой беше царя? Баща. Страх ли от бащите? От бащите ми страх ли? Ами защо не е страх от Бог Отец? От Бог Отец, значи страхуваме се, че ще ни накаже, че ще има. Нема да ни накаже, нали? Той поглежда на тебе, на мене, особено на вярващите. Айде, за тия той по друг начин гледа за нечестивите. Ама вярващите поглежда на тебе през кръвта на Исус, през жертвата на Божия Син, през мъките на Исус, през гледа през Него, през жертвата и те приема като Негов син. И какво става тук? Кои са тия, дето са Негови синове? Които не се родиха от мъжка и женска поход, а от кво се родиха? От кво се родиха? Родиха се от вода и дух. Родиха се от Божието Слово. И това Слово стана плът и живее между нас, пълно от благодат и истина. Пълно от благодат и истина. Това Слово е Исус. Това Слово е пълно от благодат и истина. И затова ние говориме, че всеки човек трябва да се новороди. Че ако някой не се новороди, колкото и религиозен да бъде, каквито и метани да прави, каквито и аз нямам нищо против тия хора, които има хора, които по 500 пъти на ден се кланят на Бога. Но това не го иска Господ. Ма разберете го, бе. Нали, и сестра Добринка и тя, не знам, по 20 пъти ли се, не знам колко се. Абе аз не мога да си представя, че ще отида при баща ми и ще му кажа, тате, сега чакай да ти се поклона 700 пъти. Помислете си, баща ви, какво ще кажа?
700 пъти да ти се поклони. Не го иска това Господ, разберете ли. Иска да го чувстваме, че ни е баща. И откъде на къде, пита това Иван Томасян. Откъде на къде Господ ще ти е баща? Еми оттам Исус казва, че Господ ми е баща. Като казва как да се молим, той казва, молете се така, Отче наш, който си на небесата. Еми, какво значи Отче наш? Татко наш. Татко наш. Обръща се към Бога като твой баща, духовен баща. И затова ние предупреждаваме, че е много необходимо новорождението. Човек трябва да се роди от вода и дух. Сега, може някой официално Православната църква проповядва, че при водното кръщение се получава и новорождение. Аз обаче казвам, на някой случай да, при някой случай да, защото те взимат кръщението на Исус Христос, когато е бил на 30 години и Святия Дух е се знал върху него, във вид на гълъб, това говори Иван. Обаче в други случаи може ли да кажем и тия убийци, които избиха толкова народ през 20 век, които са били кръстени във вода, че те са били новородени и са били кръстени Святия Дух. Аз казвам, че не са били кръстени. Не може Святия Дух да направи един човек убиец. Ама Бог може да иска да очисти земята чрез него. Нема такова нещо. Божията заповед е не убивай. Край. Не убивай. Защото кривото тълкуване на Божията воля води е до това. Ние ще оправим света, но пред на земята. Какъв беше Хитлер? Вярващ. Вярващ ли беше Хитлер? Да, правиш се на християни. Обаче в действителност окултист, докарал е от къде беше там цели взводове такива от магиосници, окултисти в армията, от Тибет. Ей, той е християнин. Християнин ли е такъв човек? И Сталин християнин ли е? Сталин е бил, учил е семинария. Верно, учил е семинария. Обаче колко народ беше изтрепан. Аз много уважавах един от маршалите на Съветския съюз. Където той отиваше, войната се променяше. Но когато научих, че по негово желание е била хвърлена неутронна бомба върху 10 000 съветска войска, за да видят какъв ще бъде резултата, до там ни беше уважението. От тия 10 000 са останали само 1000 и те всичките осъкатени и инвалиди. 9000 са се изпарили от неутронната бомба. Е, как да го уважавам? Той е генерал, нали? Прославен генерал. И 5 пари не дава, че 10 000 негови сънародници за един миг ще се изпарат. Да си пробва бомбата. Е, тия хора какви са? Религиозни ли са? Вярващи ли? Вярващи ли са? И не само те. Не само те. Трудна е, но не е моя работа да съдя такива човеци, но бягайте, бягайте от тия неща, за да може Господ да действа. Ние, когато защищаваме един такъв човек и го хвалиме, ние ставаме негов съучастник. Отиваме в една сестра да се молим и там за майки, влизам аз там в кухнята, другара Сталин е толкова портрет срещу спала. Еми, няма да има резултат. Няма да има резултат. Ели, да кажем, че е Хитлер. Същата работа.
И какво е това? Ами идоли. Идоли. И така четем, че фарисеите дойдоха и ти ли си Христос? Не съм. Пророк ли си? Не съм. Вижте, той казва, че не е, обаче ние по-натам ще прочетем, че Исус казва: от жена не се е издигнал по-голем пророк от Йоан Кръстител. А той казва: не съм. По-голям от него, от родените от жена, няма по-голям пророк от Йоан Кръстител. И друго нещо. Казва: аз го не познавах. Знаете ли, че те са роднини? Те са братовчери. Елисавета и Дева Мария са родственици. Нали знаете, там когато тя отиде и Елисавета се изпълни Святия Дух, откъде ми да дойде майката на моя Господ? Майка ли е на Господ? Защото некои евангелисти казват: абе, тя го родила и толкова, тя не е майка на Господ. Не е ли майка на Господ? Говорят на ишламедето, вика народ. Без да си дава сметка какво говорят. А той казва, че не го познава. А те са 6 месеца има разликата, нали? След 6 месеца се ражда Исус. И какво става? Тия братовчери не се познават. Аз не го познавам. Аз имах 26 души братовчери. Никой от моите братовчери не ме познаваше, че съм християнин. Когато отида и му кажа за вярата, за Бога, той не ме познава като християнин. Той вика: оле, на батко нещо му е станало. Нещо му се присъмва. Нещо се е забъркал някаква секта. Абе, мани го тоя мирен договор, бе. Кой може да го изпълни? Не ме познават. По плът сме роднини, ама по дух къде отиваме? А тия, които повярваха, вярвам, че си отидаха с Бога и аз имах и откровение за тях, че не съм умрял, жив съм. Не съм умряла, жива съм. Това е за мен откровение, нали? Че те са живи, защото се покаяха по верния дол, молихме се за прошка на греховете. И така Иоанн не го познаваше, обаче познали го после. Позна го. Кога? Когато Бог му проговори. Когато Бог започна да му открива кой е този човек. И затова ние не можем да съдиме той е оня, нали, той е архимандрит, оня епископ, или без да сме неясно, без да го познаваме, без да знаем какъв е живота му. Чуваме нещо там от телевизията, чуваме нещо от вестниците и айде, ей, понасаме го. Ама познаваме ли го? Имаме ли откровение за този човек? Кой и какъв е? Няма никакво откровение, нищо не знаем. И приказваме, и трупаме грехове, и после ни дойде някой шамар, и сега ние ще се молиме за тази сестра, но брат Иван има откровение, че трябва да си затвори устата. Оттам идва проповедта. Оттам съдиме това, що не разбираме. Това, що не разбираме, съдиме. А кой си ти тогава, го попитат фарисеите? Аз съм глас на викащия в пустинята: прави, направете пътеките пред Господа. Оправете живота си, оправете живота си. Това и ние трябва да говорим. Братко, искаш ли да се оправи живота ти, оправи живота си. Спри с алкохола, захвърли цигарите, остави го тия лъжи на телевизията и вестниците. Не ги слушай тия коментари. Едно време имаше нашия коментар, нали? Има някакво събитие и след това има нашия коментар. И ние с баща ми гледаме някакъв от нашия коментар, на братовчет ми, детето му на 5-6 години. Дошъл и вика на баща ми: дедо Иване, абе изгони го това, бе, лъже, бе. Аз съм го Любчо, запомнил съм го. Това 6 годишно дете, Бог ни проговори чрез него. Абе, не го слушайте, то лъжи, бе. Абе, изгони го, вика от телевизията той. 6 годишно дете ни дава къл. А ние, коментара, какво ще каже еди, кой си професор? Какво ще каже, ще изговори няколко лъжи? И ще ни забърха главите.
И затова и ние нека внимаваме с тия коментари, ако искаме да имаме знание за некои, за този или за онзи, молете се Господ да ви открие, защото не са така нещата, както ние ги четеме по разни брошурки, и тия брошурки са и, знаете, нали, от Еквадор, там една ходила в Ада и била пълно с пастири, и с евангелисти, и папата бил там, и не знам кой бил, пълно било. И тя била там и видяла. И това нещо се пръска тук, и нямаше ли там некой комунист, нямаше ли некой фашист, няма там Хитлер, нямаше ли го в Ада? Или само евангелски пастори, митрополити, било пълно в Ада. Пълно било в Ада. И аз се молих, Господи, в Ада ли е Йоан? Йоан Павел II. Йоан Павел II ходи с бели дрехи пред мен. Това е Йоан Павел II. И тая жена е лъже пророчица. И тия, които разпространяват нейните откровения, стават лъже... Не, точно така. Лъже пророци. Не антихриста, а лъже пророка. Това е действие на лъже пророка. По църквите и сега имах един сън. Изкачвам се по една стълба и отгоре една площадка. Колкото е тая площадка. На всяка плоча има по една книга. По една книга с религиозно съдържание. Сега е пълно, идват от Америка, от Русия, от Китай, от всекъде идват книги. И като подигна книгата, отдолу има телчета, така, нали? И тъй като стъпиш на тази книга и ще паднеш долу. По-натам дигам друга книга, същата история. Какво означава? Тие учители, които идват и ни носят тия брошури, книги и така нататък, и като стъпиме на техните вярвания, на техните, нали, внушения, ще паднем. Къде трябва да стъпим? На Божието Слово. Там. Там. Другото има човешки мъдровари. Там. Има малцина са тия, които аз мога да ви препоръчам. Нали? Дейвид Уилкерсън. Четете го. До сега не съм забелязал нещо, което е да е криво. Обаче в тия другите големи евангелизатори намирам и забелязвам много неща, които не са библейски. А щом не са библейски, това какво е? Тъмнина. Това е тъмнина. И затова не приемайте, не приемайте, ето виждаме сега и Бог го допуска, нали, и Осборн, и Бранхам, нали, аз съм ги чел на времето, сме ги преписвали на цикло стил, сме ги разпространявали за изцеленията, за чудесата и така нататък. Накрая обаче Бранхам учи някакво учение, което не е, да го казвам тук отдаво. Осборн назначи дъщеря си главен епископ на, на Южните Съединени щати. Главен епископ е и церенията са от Бога. Сестра Катя в Цецка е свидетелка в НДК-то получи и церение. Научите, прогледа. И церенията от Бога. Обаче, като почнеш да им четеш мъдрованията, стигаш до некъде и виждаш, тук е отклонение от Божието Слово. И затова, къде е светлината? Тук, в Евангелието. Тук е светлината. Другото отклонение, независимо кой ще е. Бени Хим, големия евангелизатор, като каже така и всичко пада. И какво? Какво иска Бени Хим? Пастирите да бъдат милионери, да си купат самолети и джипове и така Евангелието ще се разпространи по целия свят. И не само той. Казвам ги тия, защото във всяка евангелска църква
са се издигнали некои в култ и слушам една евангелска църква, колко пъти отидах, пастира само това каза. Така казва Спържан, така казва Спържан. Отивам втори път, така казва Спържан. И аз на вратата му викам, бе, брате, стига с това Спържан. Кажи какво казва Исус, бе. Какво казва Исус? Ама не, Спържан е най-големия проповедник. Какъв най-голем проповедник? Проповедник е бил, проповедвал е човек. Човек! Какво казва Исус? Другия, така казва Бранхам, така казва Бранхам. И това казва Бранхам и накрая казва едно нещо, което не е заговорено. И затова светлината е в Евангелието, тук е Евангелието. Ама ние го знаем, ама ние сме го научили. Ма не сме го научили, бе. Много пъти не сме го научили. Колко пъти отворя и почва да чета и пак откривам някакви неща и викам, бе, как му е това, 10 пъти съм го чел, бе, как може това да не съм обърнал внимание. Защо? Защото има дявол, когато четеш, той те развежда умът и некъде е там, на Витоша или на друго место и ти го четеш, ама не го забелязваш. И какво се изпълнява? Изпълнява се Божието Слово. Гледали сте, но не сте забелязали. Слушали сте, но не сте чули. Слушали сте. Сега, той брат Иван не е ли слушал, аз го познавам от 30 години сигурно. Колко пъти съм ви казал тука, не дейте да хулите дявола, ще пострадате. Не дейте да хулите дявола. Обаче те виждат там други проповедници, ритат дявола, удрят го с умръци. И сега, брат Иван, напсувал Бога, напсувал дявола, не Бога, напсувал дявола и сега вкурил. И сега вкурил с диагноза шизофрения. Айде да те видя сега, колко си по-голям от мен. Казвам това, защото слушате, но не чувате. Ето, той е слушал, но не е чул. Не е чул. Че дявола не може да бъде хулен, не може да бъде псуван, не може. Разберете го това. Не може. И ще имате проблеми. И сега ние ще се молим за него, дай Боже Господ да го промени. Видях да духа да слиза от небето като гълъб и да остава върху него. И аз видях и свидетелствам, че този е Син Божий. Този е Син Божий. Това трябва и ние да го повярваме, защото ако не го вярваме, няма да имаме полза. На времето имаше един главен редактор на вестник Дума, Продер се казваше, и едни журналисти го питат на Възкресение Христово, господин Продер, вие вярвате ли, че Исус Христос е съществувал? Да, Исус Христос е велик учен. Исус Христос е велик учен. А вярвате ли, че Той е възкръснал? О, не. Как ще вярвам? Ма вярвате ли, че е Син Божий? Ама как ще вярвам към Син Божий? Той е един велик мъдрец. И толкова. Обаче тук Йоан казва, че е какъв? Син Божий. Ако това не вярваме, загубени сме. Ако не вярваме, че Исус е Син Божий. Ако приемаме само, че Той е нали, някакъв учен или някакъв велик мъдрец или мъдър човек, няма да ни ползва. Трябва да вярваме, че е Син на Бога. И има ли свидетелство за това? Да. Сам Бог на няколко пъти свидетелства. Едно е от този момент, когато Исус се кръщава в реката Йордан. Той е моя възлюбен син, когато е моето благоволение и не го слушай. На планината на преображението. Той е моя възлюбен син, в когото е моето благоволение. Не го слушай. Него, Божия син. И още един път, когато говореше Исус с фарисеите,
се чул глас от небето и те каза, гръмна се. Той каза, този глас беше за вас. И този глас каза, този е мой възлюбен син, когато е моето благоволение. Това казва Словото Божие. Това казва Бог Отец. Това казва Всемогъщия Творец на Вселената. Този е. Чуйте го, мюсулмани, които казвате, никъде, яховисти, яховисти, никъде не пише в Библията, че Исус е Син на Бога. Как да не пише? На толкова места пише, за тех не е писан. А и мюсулманите, нема Аллах син, защото нема жена. И те така си представят. Ама той е от друг характер. И така, за да отиде някой в небесното царство, трябва да се роди отгоре. Добрите дела няма да му помогнат. Бъдете абсолютно сигурни. Това, което видях във видение за Драгойчев, Чавдар Драгойчев, е направил 3600 операции, от които 3200 са сполучливи. Какво означава това? На 3200 души се удължил живота. Сърцата им са били ремонтирани и те са продължили да живеят. Много добри дела. Един куп. Обаче, когато станава въпрос за Исус, не, аз вярвам в Бахай. Е, нема който вярва в Бахай, може да бъде сигурен, че няма да влезе в небето. Бахай няма да му да го заведе в небето. Трябва да повярва, че Исус е синът на живия Бог. И така Исус отиде, беше кръстен във вода. Другите евангелисти съобщават, че той Иоанн не е искал да го кръщава, аз имам нужда да се кръста от тебе, ти ли си дошъл? Така трябва да изпълним всяка правда. Така и ние всяка правда трябва да изпълним в Божието Слово, което има за нас да изпълняваме, трябва да го изпълним. Дали трябва или не трябва? Трябва. Трябва да имаме водно кръщение. Трябва. Трябва да има новорождение. Трябва. Как ще стане? Като отидем при светлината, като изпадаме греховете си и разкриеме какво представлява. И тогава той ни ражда от дух и вода. Не само от вода, но и от дух. И не само от дух, но и от вода. Трябва ли водно кръщение? Трябва. Е сега. Дойдох от Стара Загора едно семейство, едно детенце на 4-5 години. Кръстено ли? Не, ама ние сме от 50-та църква, ама не, а 50-та, 60-та. Защо лишавате децата от благословение? Защо? Ама баптистите, ние ходихме, те века, трябва да навърши 18 години, трябва. Къде пише Библията, че трябва да навърши 18 години? Пише го в Тодор Живковата конституция, втори член. Възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията. Е на държавата, на партията. Е, Пламен ще ви кажа. Отива и казва, моите деца искам на 7 години да почват училище. Не може. Как така не може? Тия деца са мои. Не са твои. А как не са мои, бе? Тия деца са мои. Не са, тия деца са на държавата. Верно ли е, Бог? Не бейте ги. Тия деца са на държавата, не може. И каква е тази държава? Ами, ако ги слушате, децата ви ще имат проблеми. Ще имат, ще чакате 18 години да се кръсти. Ето, аз ви казвам, един баптистски пастир в провинцията, сина му е на 30 години, вече и не е кръстен. И той не иска да се кръсти. Защото когато е тръбвал да се кръсти, той не го е кръстил. Две момчета има тук пак от баптистската църква, беха като ангелче, да, аз отидох от тях, те се молят, Господи изпълва със сила, с благодат. Абе, кръстете ги тия момчета, бе. А, пастирът каза, че те трябва да бъдат спасени. Ей, как ще бъдат спасени, бе? Той, пастирът ли трябва да знае кой е? Та те не са ли спасени? А те на 14-15 годишни. Питам ги, бе, какво стана, бе, кръстихте ли синовете? А, не иска да се кръсти. Единият се пена по жени, другия не знам къде. И сега е кой виновен? Пастира. Пастира ще отговаря, защото проповядва комунистическата
теория, че децата не трябва да бъдат кръщавани. И сега има такива, чувам ги, кой ми каза скоро? Некъв брат. Вика, аз децата няма да ги кръщавам, като пораснат, те сами да си решават. Те ще пораснат, ама не знам къде ще се завъртат. Защото при кръщането има тайна. Детето влиза в съюз с Бога. Детето е благословено. Панчо го нема тук. Когато неговото дете го кръщава, че детето се гледа и слуша и свещеник вика, възприема. Ние мислим, че не разбира, ама той възприема. Аз знам, че той възприема. И това момче ще стане християнин. Това момче ще стане християнин. Когато мен са ме кръщавали, там една жена плачала. И леля ми отишла, и баба ми, защо плача? Вие не виждате ли? Какво? Ами Исус Христос присъства на това кръщение. И моята леля... И... Рано ли късно ти ще повярваш в Бога? Аз знам, че ще повярваш. Исус присъстваше на твоето кръщение. Исус присъства на твоето кръщене. Ама Той присъства на всяко кръщене. И това условие, за да бъдеш новороден, трябва и водно кръщение. И как ще бъде новородено детето ти, като ти го лишаваш от водното кръщение? Ти го лишаваш. И после Оледе, моя син стана хулиган. Оня, не знам какъв стана. И ще стане, той не е новороден. Той не е новороден. И по-надолу разбираме как Исус започна да привлича към себе си учениците си. Двама от Йоановите ученици вървеха след него, Раби, къде живееш, дойдете и вижте. След един от тия двама беше Андрей, нали православната църква каза, че е първозвания Андрей, но те са били двама. Тук пише, двама е призвал Исус, Андрей още един, но не пише името. И по-натам един след друг, си ги избира и Андрей изтича при брат си, намерихме Месията, апостол Петър отива при него и Исус му казва, ти си Кифа, което значи камък. Намира Филип, върви след мене. Той знае, че Филип Благовестител ще бъде и апостол. И интересен е случай тук с Натанаил. Филип вика Натанаил, ела, намерихме Исуса, сина на Йосипов, сина Йосипов от Назарет, за когото писа Моисей и за когото говореха и пророците, че ще дойде. Изпитай и виж, излезнало е нещо свестно от Назарет. И когато отива при Исус, Исус му казва, ето един израелтанин, в който няма лукавщина. Това, което говори, това, което мисли, това говори. Откъде ме познаваш? Видяхте под смоковницата. Какво е правил под смоковницата? Призовавал е Бога. Молил се, разсъждавал е върху Божието Слово. И Исус го вижда точно в това състояние. Рави, ти си Син Божий, ти си Царът Израил. И Исус му отговори, понеже повярва, ще видиш още много по на това, че ти видях под смоковницата, ще видиш много повече неща в живота ти. И така още от първата глава апостол Йоан ни запознава с Исус директно, че е какъв? Светлината, истината, благодата, Син Божий, Божия Син. Още първата глава. И ако ние не вярваме в тая първа глава, по-натам ще имаме проблеми.
Още първата глава трябва да повярва, че това е Синът на Бога, че това е Божия Син, че това е Христос, пратен, за да умре за моите и за вашите грехове. И ние сега си спомняме тази вечер за Неговата смърт и Му благодариме, че вместо аз да бъда на кръста, Той отиде там вместо мен. Вместо вие да бъдете там, Той отиде там вместо вас. И от нас се иска само да вярваме, който вярва в мене и в онзи, който ме е пратил на съд, недохождано е преминал от смърт в живот. Но, когато пиеме от тая чаша, не си играйте с огъня. Не си играйте с огъня. Дойде тук един младеж Николай. Е, там се нарича. Мина Господната трапеза и той дойде при мен и каза: Брат Петре, аз ходих на проститутка и вземах от Господната. Е, там се. Знаете ли какво стана с него? Удари майка си и уби майка си. И оттам корило. Шизофрения. Шизофрения. Не може тая свята кръв, за която брат Количев няма аналогия, в Вселената няма аналогия. Нещо, което да се сравни с нея. И ти пиеш от тая свята кръв и се гавриш и се подиграваш. Или Иван, пък той пъпсува дяло. Внимавайте, внимавайте. Много хора са за... Ние се молим за болни. Когато се молим за болни, някои сестри ги питам: участвала си Господна трапеза, когато си била неразположена? Ами да. Ами да. Ами оттам са ти проблемите. Оттам са ти проблемите. Ама не, това нали е Стария Завет? Ама нема Стария Завет, бе. Стига с този Стар Завет. Запомнете го. Стария Завет са отменени церемониалния закон. Отменена е жертва и принос. Край са жертви. Защо? Защото Исус се пожертва на Голгота Божия агнец и край на жертвите. Но другите постановления, пророчествата, нали пророчите пишат за него? Те си стоят. Другите поучения, да се не намира между вас такъв, който говори с мъртъци, който гадае, който врачува, който се занимава с магиосничество. Да не се намира, защото такъв човек е гнусен пред Господа. И ние сме свидетели, една сега се парализира там от 50-ната църква на блок номер 1, там живееше Петър Христов, същия блок. На там 14, не знам кой етаж. Отивам, е парализирала се, какво си правила и ми? Я да видя, какво прави тази книга тук на Ванга? Какво прави тук тази книга? Взема още една книга. Бяла и черна магия. Ма ти занимаваш магиоси. Еми да знам, да знам. Кой има да знаеш, бе си? Какво има да знаеш ти, християнка, новородена, кръстена, Святия Дух, да се занимаваш с магиоси? Еми се парализираш. Това, ти е, това е проблема. И Бог е изцели. Съгласи се. Вземахме ги тук да ги горим, тук имаше печка. И аз ги донесах. Дойдох на вона и се върнах. Я да видя какви са книгите там, кои книги беха. И кога гледам Ванга и Бела и черна магия, ги няма. Няма ги, тя ги е вземала. Молихме се, тя стана от леглото, свари кафе. Моя сестра носи някакъв чек. Седнах и аз съм седнал и книгите са отзад. И докато аз пия кафето, тя си вземала Бяла и черна магия. И след 2 години ми се обажда същата сестра. Брат Петре, оная сестра от младост, дещото беше парализирана, пак се е парализирана. А знаеш ли, викам, защо? Знам. Защо? Защото си е вземала бяла и черна магия. Е, за какво ти е това? Когато Бог казва, които се занимават с бяла магия, с черна магия, са гнусни пред лицето на Господ. Запомнете го това. Гнусни, Господ се гнуси от тия, които занимават с тая работа. Ема пише го в Стария Завет, нали, Второзаконие. Ама в Новия Завет не го пише.
Ами не го пише, защото трябва да го знаем. Трябва да го знаем. Отиваме тук да се молиме в пещера, един полет. Една икона, знаете на кого? На Ванга. Вика, вие християни, на християни, какво прави тая? На тая лъжа? Не! Тя е Божия пророчица. Каква пророчица е? Каква пророчица тая Ванга, бе? Когато я питат, има ли Бог, еми има някаква сила. Ами Бог е нещо като огнено кълбо, нещо е такива. Празни. И проблемите ни идват от там, защото пиеме от святата кръв на Господ Исус Христос и отиваме там да пиеме и от другата. И скоро пак питах едни сестри, беха болни там се моли, прави ли бяла магия? Прави. Е, имаш ли успех? Нямаш. Ма може ли християнка да се рва с магия? Имаш ли успех? Няма. И няма да има. Знаете ли защо? Защото мъжа, собствения или друг мъж, на който правиш тая магия за любов, той не знае какво правиш. Но духът му знае. Запомнете го това. Духът му знае какво става. И вместо привързаност по гнуса. Но точно обратно се получава. И тук вече, нали, аз един път, знаете, питах ви колко души са правили бяла магия. 16. 16 сестри признаха, че са правили магии на мъжете си, бяли магии. Кажи, брат ми. Брат Петре, прощавай, че се намесвам, обаче ти го повтараш много, много пъти и пак ще го повтараш. Ама повтарам го, защото не, вижте резултата, бе. Аз мисля си по въпроса и ако бъркам, прощавайте. Завет е едно, закон е друго. И си мислиме, и аз съм си го мислил, че закон е в завета, ама не е така. Просто в Стария завет закон е вечен. Брат Петре, Димитър каза, свят, добър, съвършен и така. Законът е вечен. Докато завета се променя, понеже плътта не може да изпълнява закона, затова идва нов завет, Господ да влезе в сърцето и да мога изпълнява закона. И те си мисля, като махне стария завет, си махне и закона. Законът е вечен. И затова страдаме, защото законът си остава, а заветът се променя. Е това, ако може да го обясните... Ама какво да го обясняваме? Може ли новороден човек да краде и да лъже? Ето сега той е брат Слави каза. Братовчените ми ходят на църква, пеят, скачат там, славят Бога и лъжат. Ама лъжат, вика, страшна работа. А закон е вечен. Ама закона е закован, вика, на кръста и ние може да се лъжим. И как ще лъжите? Ма как ще лъжите? Кой лъже? Кой лъже? Дявола. Той, който е под влияние на лъжата, на кого е служител? Ами на дявола, който е баща на лъжата. Баща на лъжата. Разбрахме ли се? Отменене жертва и принуд. За половин седмица пророкува пророк Даниил, ще бъде отменен жертва и принуд. Отменили се? Петък го осъдиха, събота е в гроба, третия ден сутринта възкръсна. Четвъртък го арестуваха. За половин седмица отменили жертвите, отменили. За съжаление, има хора, които продължават да колят агнета, да колят, да принасят жертви. Не има нужда. Господ вече на тия жертви е гледал. Това е отменено. А другото нещо, другите неща, пророците, това, което говорят и за Израел, и за бъдещето, за откровенията, които са писани в пророците, те си стоят, те са Слово Божие. Ами битие, битие да го свърлим за сътворението, защото е Стария завет. Защото е Стария завет, нали? Не може. И думите към новите апостоли бяха: истина, истина ви казвам,
ви говоря, от сега ще видите небето отворено, ангели Божии да слизат, да възлизат над Сина Човечески. Видя ли го това? Дякно Стефан. Видя го. Виждам небето отворено. Исус стои от дясно на Божията сила. И закрещаха срещу него и го убиха с камъни. Защо? Ами защото беха в тъмнина. Защото не приеха светлината. Не приеха светлината. Сънувах сън, като бех в Египет, казвал съм ми, че съм на брега на Нил и от пустинята се появи една бела точка, идва и дойде при мен Исус Христос, облечен бели дрехи, и ми казва: прегради реката. Прегради реката. Аз имам един камък, хвърлям го, съм бурна и си мисля, докато отивам и гледам, цел живот сигурно ще трябва да хвърлям камън и песък тук да преграда Нил. Как ще го преграда? Обърнах се, взем още един камък и като погледнах, мост, преграда. Какво значи това? Хвърли семето, кажи думата. Другото е работа на святието. И той казва: тръгвай с мен. А това беше по времето, когато беше войната с Израел. А аз се молих: Господи, искам да отида в Израел. Искам да отида в Израел, да видя там, където ти си бил. И тръгваме с него, отиваме в Йерусалим и дойде един свещеник и Исус му казва: донеси светлина от храма. И той донесе един свещник със светлина от храма и като влезна в стаята, стана тъмнина. Стана тъмнина. Знаете ли коя е тъмнина? И сега в Израел има тъмнина, защото те не искат да признават Исус. Те чакат нов Исус. Нашата екскурзоводка знае Библията на Исус, Евангелието. Тук беше Симон Киренеец, там това стана, там се роди в Витлеем Исус, там Мария, там това. Но това е, вика, вашия Месия, а ние чакаме наш Месия. Друг Месия. Чакаме друг. Защо? Ми, защото сте в тъмнина. Защото не искат да го приемат. Некои го приемат. Нали, има църкви там, и евангелски, и православни, и католически църкви има в Израел. Обаче по принцип, по-голяма част от тях са в тъмнина. Те чакат техния Месия, който трябва да стане цар на планетата и те да станат министри, председатели и такива и генерали и да управляват планетата. Да, така ще стане, ама ще се изложите, защото това ще бъде друг, дето ще го приеме. Понеже светлината дойде. И какво направиха светлината? Приеха ли я? Светът, целият свят, чрез него е станал, но света не го позна. Дойде при своите си, своите го не приеха. Не го приеха. И сега не го приемат. А Исус казва: аз дойдох в името на Отца и вие не ме приемате. Друг ще дойде в свое име, него ще го приемете. Кой е това друг? Антихрист. Антихрист. Него ще го приемат. И сега тая Хилда ни слуша от Израел и вика: се ние евреите сме виновни. Абе не сте вие евреите виновни, бе. Исус Христос е еврей, бе. Чуй ме, Хилда. Тя ще ми чуе, тя не слуша. Исус Христос е еврей, майка му е еврейка, апостолите първите са евреи, Йоан Кръстител е еврей, евреи. Те не са българи. Ама не, сега в момента, еми в момента, който еврей повярва, отива в светлината, който отхвърли, отива в мрака и в тъмнината. И който християни се отклони от Евангелието, и то отива в мрака. Знаете какво казва апостол Павел? Който се отклони от Евангелието, отклонява се за погибел. За погибел! Отклоним ли се, това става. Добре, ако имате въпроси към прочетеното, сега извинявайте, първо трябва да ви прочета
сестра Антония, Антоанета, извинавайте, тая, която Господ и цари патериците, тето идваше тук с патериците и тук скача, игра, е починала, не знаем причината, не знаем, Господ казва кога. Това е реклама само. За упокой в памет на Антоанета Георгиева Спасова, родена е 59-та година, починала е на 28-8. Попелото и пленните и мощни се стоя благочинно според християнските традиции. В Свети Александър Иван Павел в 13 часа в храм Възнесение Господне, квартал Пенминер. След което тъните останки уважително се положиха в нов гроб, гробището на същия квартал, град Нови Изгър, община Столична област София, за упокой на Антоанета, новопредставената според желанието на близките ще се услужат всеки ден според църковния типик за нейната безсмъртна душа, успокоена. За упокойни свети литургии, читано до 3.3.2018 година, празник освобождението на България. До 3 март ще има 40, не, не са 40, това са 6 месеца. Аз вярвам, че Антоанета е при Бога, тя не е умряла. Тялото е в гроба, но тя е при Бога, защото изповяда греха си, Господ е докосна и цария от коксар троза, скачаше тук, ходеше, но мисля, че имаше диабет. Диабет и получила инфаркт. От какво? Тя изкара един инсулт преди години и сега трябваше да се яви пак на ТЕЛК от притеснение или от какво инфаркт. От тел, на телка. Ема какво се притеснява вече? Се яви на телка, какво като си? Ами вечна и памет. Надяваме се, ако стоиме до край, да се срещаме с Антоанета, там където Исус Христос пребивава в вечна светлина. Сега ще се молим тук за някои хора, но преди това искам да ви помоля. Една сестра е в утеснение, защото може би ще вземат къщата и си е плащала там парно, топла вода и така нататък. Ние можем да помогнем. Ако тук сме 100 души, по 10 лева, нещата се оправят. Не искам на сила да ви искам по 5 или по 10 лева, но тия пари, които ги дадете, не са загубени. Те ще бъдат горе в небето като влог в небесната каса. Господ ме изобличи за това, че в Сточна гара сме давали пари на тия покаяли се затворници, но някои от тях са били хитреци. Те за своята хитрост ще си платят. От тия пари, които сме ги раздали на тях, можеше да се дадат на тия нужди на наши брати и сестри. И затова от днеска, дойде ли тук външен човек за пари, моля ви се, не му давайте пари.
Това са хора, които ги пращат умишлено между нас, да ни ограбват. Дай Боже, дай Боже, даже ми се обадиха от социалните там, как може да ги обвиняваш, как може да говориш така, те се покаяли. Викову, щом се покаяли, те обещаха, че като почнат да работят, че почнат да дават пари, да връщат на тия хора, които имат нужда. Сега, после няма да имаме време, един плик, кой колкото желае да пусне своята лепта. Апостол Павел говори първото послание към коринтяните, отделяйте си през месеца някаква сума за такива цели. Отделяйте си. Това е угодно пред Бога. Това ще бъде угодно пред Бога. Вашата лепта за такива случаи. Сега, аз знам, че ще ми кажете, ама не, те тия са ВИК-то и какви беха там, топлофикация са грабители. Вижте сега, не може. Щом ползваш една услуга, трябва да си платиш. Ама нямам пари. Имаш, немаш, трябва да си платиш. Не можеш да идеш в магазин и да кажеш, дайте ми едно кило сирене. Ами, едно кило сирене, едно струва 6, другото 16 лева. От кое си? Ама аз нямам пари. А, няма да ти дам. Ще ти даде ли едно кило сирене? Ама аз съм беден. Ама, какво като си беден? Беден, не беден, трябва да си дадеш 10 лева за сирене. Не може, разберете ми. Ползвате ли услугата? Ползвате ли студена вода, топла вода? Трябва да си плащате. Ползвате ли ток? Ползваме. Бе, трябва да си плащаме, бе, не може. Ама те крадат унияка. Ама те си отговарят унияка. Те си отговарят. Но ние вярваме, че тази сестра наистина не е имала откъде. Тя е болна, не има откъде да изкара. И сега има опасност да иземат къщата и ще я вземат, защото тия изпълнители, как се казва, съдя изпълнител, като дойде, води едни такива яки мъже, те не правят. Нема си церемонът с теб. И свърлят ти багажа вънка и ти взимат къща. Ако е единствен имот, нямат право да го вземат. Кое? Ако е единствен имот, нямат право да го вземат. Единствен имот нямат право. Не знам какви права имат, но тук дойде една сестра и каза, че са изпърнали всичкия багаж и то валеше дъжд пред апартамента и свърнали са всичко, защото не си е плащал. Разберете ме, ония нема милост от тях. Милост. Милост има в християните, в тях нема милост. Те изпълняват закон. Закона съдя изпълнителът казва, не си е плащал апартамента, ще се продаде на търк и ще иземат и ще върнат. Кажи, брат. Римляни 13 глава пише, че всяка власт е от Бога, включително и на грабителите и на главорезите, казах го преди малко. Бог е ме дал тази власт. Ние можем само да се молим Господ да ми прости греховете и да ме защити от тях. Бог е първо праведен и за мен, така съм го изследвал, не знам до къде съм стигнал, първо е праведен, след това любов. След като съм ползвал на топлофикация услуги, аз трябва да си платя. Въпросът е, че когато не ползвам услуги, те са си направили закон неправеден, с който да ме грабят. Но Господ ми дал право заради греховете ми. Сега моля, Господи, прости греховете ми, освободи и защити мен и други подобни в това положение. И тази сестра, Бог и да й помогне да се плати, което е справедливо, праведно, а да не посягат на имоти. А само да допълна и да не се явявам тук говорител много, значи, молим Господа, пред небето ги представям, не пред вас, защото никой не искам да залъжавам. Молим Господа да, няма тази дума да изложам, подари, а да даде покаяние на народа ни, да ни освободи България от духа на Антихриста и да защити беззащитните от грабители, от теснители и други нечестиви човеци, които Господ им е позволил заради греховете ни. Кажи се. Искам да взема повод, брата, защото много точно ви го казвам. Знаете ли, човек, който ползва и има проблеми с топлофикация, аз до години, от години имам проблеми с топлофикация. Тъй като аз съм изключила абсолютно всичко от къщи, аз нямам дори, топлото не минава,
До такава степен аз вкъщи е студено и съм само на електрическа печка. При дъщеря ми е там при мен. И то в най-големите чудове. Другото, което такова, тази сестра или има други задължения, които няма начин. Законът си е закон, но всеки трябва да си плаща. Значи, много точно и ясно е казано, в закона те го приеха вече и всеки трябва да се запознае с този закон и да знае какви са му правата и в същия този момент да се търси правата. Там се казва, ако нямаш друго жилище, освен това, в което живее, никой няма право да ти го взима. Той го каза, пан. Моля? Панчо го каза. Добре. Другото, което е, минат ли 10 години от тази сума? 3 години. Минат ли 10 години от примерно да се теглили някакъв заем, пак и това искам да ви го вмъкна, минава срока и той само трябва да отиде при съдията, да му напише документа, да заведа дело, да приключи този акт. А това, което го разнасят насам и натам, нека да не плащат никого и всеки да застане сам при себе си, че когато нещо не му е ясно, да отиде при адвокат, да му обясни и да дава. Стига с тих глупоти. Аз направо ви казвам, има хора, които припадат. Аз в Федерацията на потребителите съм почти всеки ден. И брат Христо е абсолютно прав, без да го ползваш, те се задължават да го плащат. Ето това е болният въпрос и за това изкарате и за това нов закон. Те се борят сега, тези, които не ползват такова отопление и не го ползват изцялото такова, да не плащат само топлата вода и нищо друго. Ами точно, ако не е тръбите, не минават. Добре, не се препирайте, не се разправи. Сега. И точно заради това всеки трябва да бъде наясно с това. Сестро. И брат Христо е абсолютно прав, че аз не го ползвам, а Бог трябва да го плаща. Волно или неволно, защото аз живея в тази сграда. Точно. Хайде, пък аз да ви кажа. Дали точно заради това ви обяснявам? Аз съм си изключил. Аз съм си изключил парното. И плащам някакъв процент от сградната инсталация. Защо? Защото в моя апартамент през зимата 18 градуса. Аз нямам тук. Изключени ми са от радиаторите са откачени. Откъде идват ти 18 градуса? От съседите, отгоре, отдолу, от този и от този. И аз ползвам ли? Ползвам. Сега. Щело да мине 10 години. 10 години, като минеш, ще ти простат. А при Господ има ли 10 години? Има ли 10 години? Защото казаха 300 000 криминални престъпления им е минало от давност и съда им прощава. 300 000! Има давност. Ама пред Бога има ли давност? Няма давност. Там няма 10 години, няма 20. Там няма. Защо не си плащаше парното? Ами, защото предпочитах парите да ги давам за друго. Е, ползваш ли вода, ще плащаш. Ето сега, доколко е справедливо това? Аз ви казвам, понекога през зимата пускам една такава тухалка, една маничка е толкова. Тухалка, която е минус 20. Е верно, аз като си затоплям моя апартамент, топла и на съседите стените. Но аз ползвам. Аз ползвам, защото ми е топло. Защото 18 градуса моя апартамент. И аз трябва да си плата. И плащам, ако не се лъжа, 30 лева на месец. И аз съм така. 30 лева. Е, защо да скачам срещу тия 30 лева? Е, искам и друго да ви кажа. Аз съм свидетел. Когато дойде на власт СДС-то, как другарите казвате, не плащайте, не плащайте да ги провалим. Не плащайте да ги провалиме. После дойдоха комунистите, седесарите ги. Не плащайте да провалиме комунистите. И сега натрупаха се парите и какво да правим? Трябва да си платим. Сега, моли тази сестра, който желая да й помогне.
не настояваме. Който не желае и нема възможност, нема да даде нищо. А никой не иска на сила да ви бръкне в джобовете, но е редно в такива моменти. А за напред, за напред да не чака на църквата, а да си плаща. И водата, и тока, и всичко. Не може. Не може, трябва да си плащаме. Иначе се натрупва, типа, оле, не, 1000 леви, 1000. И аз съм бех плащал 30 лева, щех да плата 360 наведнъж. Добре, сега почваме. За покаяние на Станимир, Мария. За покаяние на моята баба и семейство. Имам силни болки в гръбнака и гръбначния стълб, краката ме болят. Искам да откажа алкохола и не мога. Живея в Франция. Да се молим и за този човек да му помогне Господ. За покаянието на Николай Русанка. Русанка, сега ще видим другите бележки. Да се помолим за Красимира, Бог да просвети душата и да я отърве от алкохола и цигарите. И за Доротея, Бог да я води, да уповава на него и да не пуши. Но трябва и малко усилия, ние се молим за тях. Да се помолим за сестра Светлана от Шумен. Бог да я изцери, да изцери храносмилателната и система. Амин. Бог да помогне на Митко да стане християнин. Славка. Бог да изцери крака й. Радослав. Бог да му изцери крака. Калина, да стане християнка. Георги, Бог да му даде увереност, че е с него. Виолета, Бог да я... да я направи християнка. Ами Бог да я даде и да я направи християнка, ма как да я направи, ако тя не иска, не може Бог. Бог казва, дойдете при мене, всички отрудени обръвени. Които сте жадни, дойдете. Които не сте жадни, как ще стане? Нема, на сила искаме, Господи, това, на тия, които ги прочетах, трябва да им говорите, приеми Бога, за да живееш вечен живот, за да ти изцери Господ. Ако не вярват, няма да стане, разберете ми. Само товарите църквата, да се молиме за хора, които не са се покаяли, които не вярват, и ми проповядвате, и ми казвате, че при Илия Миланов се молил и Бог изцерявал невярващи. Атеисти, безбожници, Бог ги изцерява. Аз обаче казвам, че няма да ги изцеря. Такова изцерение е фалшиво, да ми прости брат Илия Миланов, ако не го... ако съм, не съм го чул да говори, че вярващи, невярващи, Господ изцерява всички. Тук е дадена някаква сума, но това е за уния двете спални момичета от шизофрения. Брати и сестри, да се помолиме за внук ми Илиан, да повярва и да тръгне по пътя на истината и живота. Бог, Богдана, да излезе от домът на сина ми, Веселин. Ами не знаме какво да прави тази Богдана, да не може жена и ние да правим чародейство. Богдана да напусне дома на сина ми.
Може да е любовница. А? Може да е любовница. А, ако е любовница вече. Да. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, от все сърце, че ти, Господи, си пред мен, за да ти, за да ми показваш правия път, да ме утешаваш, когато съм тъжна, да ме пазиш от коварството на злия. Така ме благославяй, Боже. Амин. Слава, слава на името ти, Господи Исусе Христе. Амин. Сестра в Господ. Така, още ни. Брати и сестри, да се помолиме на Господ за брат Коста, за покаяние и устояване във вяра. Той изповяда грехове и сега Господ да му даде сила да не ги повтаря. За покаяние на майка му Тана, за близките и роднините му. Амин. Брат Коста, се молим за него, но той трябва да поиска прошка от тук ли е Коста? Не, няма го внимание. От тъщата. Те са във война нещо с тъщата. Има проблеми. Тя се оплаква от него. Той трябва да й поиска прошка. Все пак тя е малко. На едно футболно първенство в Англия, на стадион Уембли, по високоговорителя питат: обичате ли тъщите си? И стадион вика: да! Изкарват една кола луксозна на стадиона и казват: онзи от вас, който донесе снимка на тъщата, получава колата. Нито един не донесъл снимка. Обичаме я много. Кремена, болен черен дроб, жлъчка, уточнява се диагноза, панкреас. Сестра Султанка има проблеми със своя съпруг, Господ да благослови не и децата. Маргарита от Плевен, парализирана на легло, при нея се събира домашна група, духовен човек, но що Бог го е допуснал, не знаем. Юлия, Плевен, за съвършено и царение. Тя едва тук свидетелства, че един път е дошла между нас, молили сме с Бог е и царил. Нали? Но има пак някакви проблеми. Брат Саш от Горна Оряховица за съпруга, а Мариус за здраве. Добрин, но отрязал си е пръстите на ръката, опериране, да няма осложнение. Калинка, Тома и чадата и в САЩ живее. Има още една Калинка, ще се молим за нея, мисля, че е написана по-надолу. Брат Методий и дъщерите му в САЩ, брат Димитър, отец Димитър, свещеник в Чикаго, за сина му и дъщеря му и за всички 350 000 българи в Чикаго. Любослав, 18 годишен, депресия, покаяние. Даниел, депресия. Катя, тумор в главата. Ваня, тумор в червата. Николай, на сестра Марта. Николай, на сестра Цецка. Христина, Кристина, на сестра Розалия. Петя, Теменушка, Георги, Павел и Русица. Кристина, Емилия, Николай и Теменушка. Хавина и целение на болки в кръста. Полина и целение. Дона, Балчик, съвършено и целение от всички болести. Калинка от Балчик и целение на съпруга и на децата и внуците. Петка от Добрич, съпруг, деца и внуци. Валентин за изцеление. Брат Васил в Англия за изцеление. Брат Васил има подобрение.
И с нощи говорих с него. Преди една седмица говорих по телефона, той едва говореше, сега говори силно, бодро, храна се вика, надавам малко килограмите. Господ да даде пълна победа на Васко, да го видиме между нас. Брат Димитър, изцелени на очите. Сестра Галина, изцелени на очите. Сестра Здравка, изцелени на очите. Ушите и кръста. Стоян и Даниел, покаяние, спасение, изцеление. Симеон за смирение. Елия, изцеление, освобождение. Изцелена щитовидна жлеза. Кристина, тотално оплашивяване, милост Господи, за едно младо момиче оплашивяването е лоша работа. Сестра Гинка, болки в краката, тя е в болница, ще отидеме да й дадем и Господна в болницата. Сестра Желязка от Варна, спазми в краката и ръцете и слушах едно предаване, че тия спазми в ръцете и краката понекога се получават от липса на витамин B12. Да си направи проверка. Сестра Росица, щитовидна железа, биопсия. Сестра Радка, жлъчна кригена, Господ да даде пълна победа. Сестра Елена, предстои операция онкологично, Господ да бъде с нея и да й цери сега и да няма нужда от операция. Бащата на сестра Хавина има нервни проблеми с нервите. Калинка, диабет и заболяване на кръвта. Милка, инсулин. Марияна, незраща, изтърпват и на нея крайници. Теодора и майка и Анита, Йосиф Израел и Хилда от Израел. Петър е паднал от моста и целият е потрошен. Господ да му помогне да се възстанови. Сестра Милка, жена му е получила инсулт. Иван от шизофрения. Казах ви за този, който е напсувал дявола в психиатрията. Наташа от Видин, освобождаване от заблуждения. Нения син пише, че тя е вярваща, но в библиотеката стои Петър Дъно, Ванга и ние, разберете го, не може да пиеме от двете чаши. Не може да пиеме от чашата на еретиците и на магиотници и на врачки. Господ да й отвори ума да види, тя е християнка вярваща, обаче упорита твърдо, заявява Наташа, че там е истината при прераждане. Красимир, след операция онкологично, на химиотерапия. Мария, тумор в главата, оглушава. От двете страни на очите, на ушите е започнало чувство тук болки, появили са някаква ранички, се образуват туморчета и тя е майка на едно детенце на 2 години. Млада жена от Бургашката, ако не се лъжа 50-та църква, те са от Стара Загора. Мъжи от Стара Загора. Владислав от Видин за спасение на майка му. Тошко, главоболие, Славчо от Шумен, молили сме се за него, Бог го изцелил от левкемия, но е болен от диабет, за покаяние на съпругата му, защото постоянно казва е на кафето, на кафето, на кафене. Лекарите искат да му отрежат палеца на крака, защото има язва, но друг лекар му казва: не си режи палеца, Господ може да те изцери, да се молим за Славчо, Господ да изцери кръка му. Диабета се лекува 100% с пости молитва. С кое? Пости молитва. Пости молитва. Диабета и храносмилателния тракт и нервната система и всички тия проблеми
чудесно се повлиява като на апостол молитва. Така. И кръвното налягане също. И всичко останало. Не, а казвам с приоритет това, което имаш. Отнете. Кой в който вярва това ще помогне? Тук изпатиха 70 лева за тая сестра, която е с проблема с парно. Ако друг някой има желание да се включи в тая помощ. 5 лева за мен е нищо са. И за тебе може да са нищо, за нея може да е спасен. Ако някой да мине да ги събере, други хора на желащи да дадат. Какво? Трябва да ги събере всеки издаде. Да се съберат ли? Да. Еми, аз имах шапка хора, а Рома сега не имам шапка. Абе, в един плик някакво плитче, не имате ли? Ето има плик там, Мари. Тихо. А, така, в кутийката, който, колко искате. Може и да не пускате, няма значение. Не се предоставяйте, ако нямате у вас пари сега, може да не давате нищо. Но, колко ви сърце дава. Да изповедам, че това, което ми каза, ето се рова в интернет, като чета електронния вестник 24 часа се ядосвам и затова напоследък редко го чета. И сега чета Радио Ватикана. Там са християнски новини, ми е по-така на сърце, а има ами и проповеди. Та Господа ми проси да не давам повод на дявола. Абе, не ми трябва тия вестници, бе, четете си Библията, бе. Не иска да се знае. Тя не иска да се знае. Не, защото имаше една сестра. Имаше една сестра, която сумата беше много по-голяма, да не е същата. Затова питам ти казвам, че трябва да не. Тя казва около 12-13, да не са една и същи. Да има разлика в това. Да не биде има някаква разлика, затова питам. И затова не те питам пред всички. Еми нема, тя казва, не искам да знаеш. Не трябва. Може, щом не иска да се знае. Хубаво, но има една, която казва, че са 13 000. И не, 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 не. 1000. Ама да не биде лъжи, да е същата, затова казва. Кажи, сестра. Тихо, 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 не се чува. Говорите за тишина. Благодаря на Бога, че с негова помощ по операцията ми на жлъчния мехур мина успешно. И благодаря също на всички братя и сестри, че са молили за мен. Слава на Бога. Не сме благодарили тази година за плодове, за зеленчуците. Господ изобилно е дал. И жито даде тази година. Миналата година не било на порти. Тази година пак жито. Зеленчуци, плодове, да благодарим на Бога, че в такива грехове и никой не се среща в тия вестници, че да каже благодарим на Бога. А това било новило. Да молим Господа. Да. Началника на пожарникарите каза, дъжд падна. И то е голямо благословение за нас, пожарникарите. По милост, по милост. Дъжд падна. А друг каза, че не е помогнал особено, но е свалил температури. Той да спухай повече. Това министъра ли го каза? Не, не, друг началник. А, друг пожарникар. Той е антихрист.
Да благодарим на Бога, че ние... Обаче разбрахте ли къде па надъжда? Точно там. Не панава Варна, не панава Силистра, панава точно там. Какво значи това? Ми значи Бог може да видя, че мъчиме тия българи там, айде малко да им, да им помогне. През седмицата правите тебе молитва за съгласие, да се борим за дъжд по нашите места там, за градините. Обаче аз грешил, брат Петър. Казах малко дъжд, трябва да кажа достатъчно дъжд. И то веднага, как бехме поле, в София тук пада, ама малко пада. Викам, трябва да внимавам как се молят. Ами ви сега, брат Христо, ти ми каза, брат Петре, да се молиме за Негушево и долу Камарци да падне малко дъжд. Да. Ама да нема градушки. Да. И то наистина е паднало и там Камарци викат, а пора си вика така, колко да пометем. Грешката ли е малко? Еми, що ми искаш малко, ето и малко. Брат Петре, сега се молим достатъчно. Да ти болите на Бога. А, какво? Достатъчно тогава. Аз съм молих така без недушка, защото като навари той тук. Значи, благодаря, че слушам молите. Към Матея 18:19 пише, ако двама души, и аз нямах около мен човек и му пише, вярвам, че той светна в интернет зелено, и му пише, брат Петър, да се молиме за малко дъжд. Защо малко? Достатъчно дъжд. И то веднага, минаване по часа и в София тук завалява. Е, отворен на моите отговори. Благодарим на Бога. Нищо, изчакайте малко, нека да... Все пак да видим и сега. Да, взели ги преводите и приведете. Хората са такива. Тия няма да ги броим. Железните. Имайте предвид, че някои имат големи сметки по 20 000, по не знам колко, как се оправят тия хора. Брат Петре, значи мен не ме е нали, срам да кажа, че съм грешник и съм съгрешавал, крал съм от държавата, не знам какво съм правил и затова Господ е позволил да ми изнудва тебе. Ес, оня ден, пак една лепенка на вратата, заплаха. Ама аз казвам, Господи, прости греховете ми, но дори си я заплашите. Но има брати и сестри, аз не ги обвинявам, аз ги не разбирам. Те ги е като лукаря и правил в срам. Да ти ги трябва всеки път да казва, Господи, прости греховете ми, защити ме. Ама това е мое мнение сега, аз не го намалявам на никой. Говицата викаше непрекъснато. Ами, брат Христо, идва ми на мене за тока и за водата и аз викам, Господи, прости ми и не си плата ни за тока, ни за водата. Не, Бог е праведен, това, което съм го изкарчил, да, ама те са си направили закон и което не ползваме, да им го плащаме. Просто си изолираш кръбите и готово, ама не е угодно на те. Съседите ми имам обратно. Кое? На съседите. Не, верно, и те взето зомбирали. Съседите ти си плащат за това, защото можеш, аз не плащам. Сега, ако искаш да не съм поправен от тебе, това да си изоласен. Значи, на всякъде посетите, хора, ще има господна трапеза, не запутайте малко. Послушайте малко, е сега и потърпете. Учете се на търпение и какво търпение? Дълго търпение, а ние и късо търпение.
тия няма да ги броиме, може би са 420 лева. Щедри сте, Боже ви благослови. Още един път и ще платим, още 2-3 пъти и готово. Обаче за там тя да се стега, да се стяга и да си плаща. Какво има да плаща? Да се молим Господ да ги доведе до покаяние, които ограбват народа. Бог да те благослови. Така, стига по този въпрос. Кажи си, стара Саша. Искам да благодаря на Бога. Миналата седмица пътувахме с колата с съпруга ми и децата. Тук в София бяхме. И на Пачо, не чуваме от теб. При нас, отзад при децата. И спираме на пешеходната пътека, защото имаше една жена, която преминаваше. И един джип спрява в нас. Просто бързичко се движеше и ни удари. Газовата уредба малко мина, се преместила, обаче спря точно ламарината на газовата уредба. Благодаря на Господ, нали, малко смачкам багажника, фаровете са здрави, децата са здрави, ние сме здрави. Разминахме се само, нали, така с неприятното усещане, което Господ ни офарзи и слава на Бога. Ами слава на Бога, молете се, лукавия ни дебне, не тръгвайте без молитва. Вчера си тръгвахме от морето, тръгваме да излизаме, пред нас имаше един малък камион, той тръгна да излиза от завоя и тръгваме след него, той изведнъж наби спирачките и ние се залепихме за него. Пак благодаря на Бога, че няма нищо леко отпред, нали, капака на колата подраска, но благодаря на Бога и ние сме добре, на другото кола няма нищо, слава на Бога, Господ ни пази жив и здрав. Благодаря му, да е слава да бъде на името му. Искам да кажа две нужди, Сандра е с температура и да се молиме за нея. И сестра Бойка, си помня, където мисля, че Максим да казваше сина и с шизофрения, дето нейния съпруг и Ана. Днеска се чухме и, нали, ми каза да предложа за нея да се молиме, Господ да й дава сили, защото, нали, си има жена изпитания, които не са леки. Да се молиме на Господ, Господ да я укрепя и Амин. Да даде мир в дома им. Амин. Добре, друга нужда има. Кажи, сестра. Ей, тия бележки. Казвай, да ми колай. Да се обрати Николай от цигарите и от греха, както казва брат Христо, и да повърне Господ църквата, а сънувале, че яде вахла. Какво не? Вахла. Сънувале, че яде вахла. Вместо цигари и вахла. Сънувал, че еден вафла. Съблазън. Папла, той си мисля, че е папла, това може да е цигарата. Колко е сладка като паплата, ама... Кажи, Жос. Да се помолим за отец Стефан, за здравето на отец Стефан. Правил си е кръвни изследвания, не са в нормите. Добре. Здравче. Дигаш е ръка. Благодаря на Господа за възпалението, което миналата седмица имах на дясното ухо, че Бог го премахна. Край, слава на Бога. Очистите на моето течение, което беше изчезна.
Бог ми изцели. Благодарен, че малкият, който е само склонен към тези пакетираните зрънчуци, детските залагалки, започна да яде тук сега в България тая седмица яйца, за първи път яйца започна да яде. Иначе много е капризен и му благодаря, че по пътищата ги опази и се прибраха живи и здрави. Слава на Бог! Благодаря! Бойка! Искам да поставя нуждата за тази сестра, която беше до мене, на която е в депресия, защото майка ѝ е починала наскоро. И моли да се молим за това нещо. Сестра Мария се казва. От Бачо Киро. Жената, която тя излезе сега, някой се обади в момента и няма тука. Това няма значение. Да депресираме, защото преди 2-3 месеца майка ѝ е починала. И е сама. За тази нужда. И аз да благодаря на Бога, че се намери жена, която да дойде да живее при мене. Квартиранка. Добре. И за работа. Казвам. Аз искам да се помоля на Бог за това, че тръгвам към Испания, тръгваме в сряда с Можно. В сряда пътуваме. Ще пътуваме, да. Но нали, разбрах, че има някакви проблеми по летищата. Много се чакало. Нека да бъде неговата воля. Но да се прибереме живи и здрави. Амин. На Луизър за Англия. И да му благодаря за всичко. Амин. Амин. По принцип се молим за всички, които са в чужбина. Българите, които пътуват. Краси на Димчо, брат му ще пътува за Швеция. Искам още нещо да се сетих за моя внук и той така много малко се храни. Много е, не иска да се храни, все не е гладен. Просто искам да се помоля на Бог да... За апетит. Да, за апетит. Антонет, заминал ли? За Германия. Заминал. А дали е стигнал? Обади ли се? Да, стигнала. Жив и здрав. Търси си квартира сега и чакай да стана да кажа. Преди той нали, говореше друго, пък сега може би ние като се молим, Бог ме променя. Ако мой да ви го казвам. А преди казваш, че там е много хубаво, той го харесва, нали? Той винаги е харесвал хубавото. Обаче сега ми казва, че нали, трябваше още една година да стои там, а сега говори съвсем друго, че не иска. Вече в България е по-хубаво от там. Как е станало, Бог му е променил и иска да си дойде тук, само няколко месеца да стои и да си дойде тук. Иска. Абе, нема по-хубаво от България, бе. Квартира си търси, сега Бог да помисли за най-доброто, защото не е при тази жена. Учебната година. Учебната година, Господа Богослови, децата и да... Напуснала е жената от квартирата, пак той нещо за парите си търси по квартира. Да постои там малко. Да се молим и за вероучение, и за учениците, които започват от кога? От 15 ли започват? От 15. Господ да бъде с тях и да няма повече такива побоища по училищата. Няма да има, ако има вероучение. Може ли антихристи, които Господ е поставил да ни управляват, да бъдат увеличени? Може. Да бъде тогава Божията воля. Ако Господ ги натисне, молете се да се въведе вероучение в Русия. Тие, които тук се противат, са русофили. Ако се въведе в Русия, и те веднага ще се съгласят. А сега гласуват въздържали се. Въздържали се, да некои християни да се излъжи да гласуват за тех. Кажи се. Може ли да се помолим за моята дъщеря да промени мислите и да я промени? Все не е доволно от нищо. Това. Да промени дъщеря. Добре, кажи. Миналата събота тук се помоли за мене. И тази седмица направо съм тичала и мога да слизам вече и по стълби. Преди ли Господа на Бога? Слава на Бога! Слава на Бога! Добре. Искам я да кажа нещо. Кажи! Да се помолим за всички, които се прибират от морето. Моята сестра не се прибира от морето, да се прибережим и здраве. Да се молим за всички, които се прибират от морето.
да не загинат по пътища. Добре. Дам една ръка. За сина ми Кирил за хазарта. За? За сина ми Кирил за хазарта. А, хазарта, ако има и други за хазарт, Господ да ги... Ами да се изправим. Изповед няма ли да има първо? И се молим. Господи, Ти си вездесъщ Бог, всички тия имена, които прочетахме, Ти ги познаваш лично, знаеш проблемите им, нуждите им. Ние те молим първо да им простиш греховете, да ги очистиш от всяка неправда, да ги освободиш от всяко родово проклятие, от всяко дело на лукавия в живота им и да ги цариш, за да се прослави името Ти в техния живот. Молим Те, Господи, ето сега ще пристъпиме и си спомним за Твоята смърт и ще вкусим от Твоето тяло и от Твоята кръв, а Ти си огън, пояждаш и затова Те молим никой от нас да не пострада. Но очисти ни от всеки грах, неправда и беззаконие, освети ни. Алелуя! И това споменание да бъде за укрепване на вярата ни, за утвърждаване на вярата ни, за сила по пътя към вечния живот. Ти каза на апостолите, стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила. И ето ние сега стоим пред Теб в град София и Те чакаме, Господи, да ни облечеш в сила отгоре. Алилуя! Слава да бъде името Ти. Господи, благодарим и Ти. Тук си на това събрание. Ние Те молим за всички тия люди, които ги прочетахме с различни заболявания. Простирай ръцете си и изцерявай ги. Молим Те за тия, които ще пътуват днеска, утре, други ден. Нашите народници за Швеция, за Испания, за други страни, за Германия. Бъди с тях. Молим Те за тия, които се връщат от морето или от почивка. Пази ги по пътищата, Господи. Да не гине народа ни по пътищата на България. Молим Те за напред ни опази от пожари, от природни бедствия. Виждаме, че страхотни бедствия са се надигнали в американския континент, но това ще дойде. Ти каза, Исусе, че това ще дойде. Ще има наводнения, градушки, земетърси, войни, страхове и така нататък. И ние Те молиме в такива моменти, помагай ни да запазим самообладание, да се обръщаме винаги към Тебе, да прославяме името Ти, Господи. Защото ето, един Твой свидетел твърди, че когато е пламнал самолета, християните са викали: Господи, жив си и спаси ни! Невярващите са проклинали и Господ и дявола. Да не бъде нито един от християните да проклинат, но да викат към Теб. И тия човеци, които са избикали към Тебе, въпреки страшния пожар, са били опазени по чуден начин и са оживяли. Ние Ти благодарим, че си опазил своите си и вярваме, че занапред, при пожари, при наводнения, при градушки, Ти ще опази своя народ. Амин. Защото си го купил с много скъпа цена. И ние не сме свой си, както казва апостола, ние сме Твой, Господи, ние сме Твоя собствено. И затова Ти заповядваме, дяволе, да се махаш от това събрание. Да се махаш от моите брати и сестри. Да се махаш от телата им. Да се махаш от духовете им. Да се махаш от умовете им. И да отидеш там, където Бог ти е определил място. Господи, призоваваме Твоето присъствие, Духе Святи, ела между нас, ела в нас. Исусе, искаме да се доближим тази вечер повече до Тебе.
Молим те и ти да се доближи до нас и влез в сърцата ни и направи телата ни храм на Светата Тройца. Слава да бъде на името ти. Молим те за Николай, дай му твърдост да отсича съвластите, да отрича съвластите. Молим те да опазиш това събрание, Господи, от различни изкушения и съвласти, от лъжеучители и лъжехристи. Молим те, Господи, за Красимир, който ще пътува за Швеция, бъди с него. Молим те за Танчова Швеция да си завърши курсовете и да работи. Молим те за Димитър, който е в Франция, да се прибере жив и здрав в България. Господи, смили се за Хавина и цари гръбначния стол. Мили се за баща и успокой го, Господи, успокой нервите му, благослови баби и дядови. Господи, смили се за всички наши братя, които са в Англия. Там е брат Васко, брат Петко и сестра им. Молим те за съвършено и царея на брат Васил. И цари го, Господи, да го видиме между нас, жив и здрав. Алилуя, слава да бъдари. Милост, Господи, не знам. Тази нощ ми показа едно дете. Тя каза, че се казва Йорданка. Тая Йорданка има проблеми, може би това е Йорданка на брат Иван и сестра Мария. Смили се за тая жена и помилва я. Господи, молим те за този наш приятел и брат Иван, който е в психиатрията, в своето безумие и глупо се напсувал дявола и сега под влияние на тия демонични сили го мъчат, чува гласове. Ние те молим да го освободиш, да го развържеш, да му дадеш дух на покаяние, да се смести и да се опомни, за да го развърши, освободиш от този дух на шизофрения. Мир дай в душата му, смили се над жена му, смили се над дъщеря му и над целия му дом. Господи, милост за Твоите деца. Молим те, Душе Святе, в името на Господ Исус Христос, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, изпълнени с присъствието си от Тебето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни, изпълнени със силата си и цари всяко враже присъствие и цари всяка болест. Господи, слава Тебе! Молим Ти, изцерявай, премахвай главоболие, изцерявай очи, изцерявай гърла, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай кости и стави, изцерявай крака, изцерявай ръце, изцерявай генитали, изцерявай бъбреци, изцерявай кожни заболявания, изцерявай душевни заболявания. Молим те, Господи, за тази жена Мария, сестра Мария от Стара Загора, млада майка на 2-годишно детенце, тумор, 2 тумора в главата. Исусе, Сине Давидов, стопития тумори чрез огъня и действието и силата на Святия Дух, тази майка да отгледа детенцето си. Господи, помилвай я, разруши родовото проклятие, унищожи родовото проклятие, Господи, в нейния род и освободи я, защото Ти за такива дойде, за такива умря, за такива беше мъчен. Господи, молим те за Кирил да го освободиш от хазарта, Валентин да го освободиш съвършено, да има мир в душата си, любомила да я освободиш. Молим те за Тошко. Господи, освободи го от това главоболие, не знаем причината, но Ти я знаеш. И цели го от главоболието. Господи, помилвай го. Сине Давидов, смили се за нас грешните и помилвай ни. Амин. Молим те, имаме нужда от Твоята сила, от Твоето присъствие. Господи, и цели сестра Галя, и цели очите. Господи, молим те за Кристина, на сестра Розалия. Развърши от този бяст, освободи от този дявол, Господи. Сине Давидов, смили се за нас грешните, молим те за брат Христо, освободи го от всекъв лъжлив дух, който се опитва да го отклони от истината. Мили се за нас грешните, Господи, помилвай ни. Молим те за всяка нужда, представена тайно и явно това място.
разгледай ги като писмени устни молви пред Тебе. Отче святи и правени в името на Исус Те молиме, заповядай на Твоите ангели да изпълнат волята Си над нас, грешните човеци. Господи, и ние вярваме, че Твоята воля е да се покаяме и да се смириме. Молим Ти за вероучение в България, молим Ти за вероучение в Русия. И тогава ти антихристи ще се окънат и ще се съгласат. Благослови го. Той е, който ще въведе вероучението в Русия и той е, който ще го предложи в България. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти. Благослови учениците. Ето започва учебната година. Ние те молим да ги пазиш от лукави внушения, от лоши беседи, от лоши учители и наставници, от антихристи, които ги отклоняват от пътя на живота, които ги отклоняват от светлината и ги бутат в тъмнината. Такива учители ги разобличавай и изхвърли ги от училищата. Господи, милост за Твоя народ. Молим Те и за тия, които пострадаха от наводненията в Америка, в няколко щата, страхотни наводнения. Господи, там има хора и Твои, ето те изповядват. Остана да се молиме само на Господ. Викахме и Той ни опази. И това е Твоята воля да може Твоя народ да се опомни и свести. Ние те молиме, Господи, ако предстоят и в България такива наводнения или градушки или други бедствия, молиме те да няма смъртни случаи, да няма загинали. Молиме те за всички наши сънародници по целия свят. Пази ги, Господи, и там, където са, помагай им. Слава да бъде на името Ти. Алелуя. Алелуя. Ние сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святия и Дева Мария и стана човек. И е разнат за нас Приходния влада и страда и е погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духът е Тихо, Господа, Животворящия, който Отца изпожда, комуто се покланяме и го славиме наравно
символа на вярата и отричането си прилича. Нали? Отричането, това ние изповядаме символа на вярата. Ако има видение, излизи си и казва. За дрехите? Моля? За дрехите. За дрехите. Кой да се моля? Брат Димитре, да не те притеснява. Отче Святе, благодарим Ти, че има достъп до Твоя благодатен престол и можем да представим нашите нужди, тези нужди и тези братя пред Твоя благодатен престол. И Ти се молим да действа със сила за Духа и да възбудиш вяра в техните сърца и души, защото Ти казва Слово, че няма праведен човек, който да е живял и да не е съгрешал, но Ти казваш Словото Си, че в храните на Господ Исус Христос ние сме изцелени. И тези люди са изцелени в храните на Господ Исус Христос. Това Ти се молим, Отче Боже, че Святия Дух да дадеш със сърцата им да възгориш вяра, че те са изцелени в храните на Господ Исус Христос. Това Ти се молим да действа с Духа Си за прославяне на Твоето име. Духове, лукави болести, който причиня на тези болести, заповядваме ли в името на Господ Исус Христос, напушките телата им. Амин. Напушките душите им. Амин. Напушките духовете им. Амин. Напушките техни умове. Амин. Напушките техните домове. Амин. И ги слагаме от кръвта на Господ Исус Христос. Амин. И ние нямате нито делен да участваме. Вън врагове. Отивайте там, като Бог определил място за вас. Не се връщайте никога. Не обреждая никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено да за слава на Господа. Той ще ти казва. Забрахме да замолим за стравания. Крака й се е поднул. Има някакво възпаление. Нали оперираха. Тя избърза се оперира. Не знаеме. Господи, молим Ти за сестра Иванка, тя е в болница, Ти знаеш всичко, ние Те молиме каквото Ти е съгрешила от малко момиче до днес, прости греховете и ако има наследствена обремененост и нощижия, ако има клетви или заклинания срещу нея, унищожи ги, освободи я, Господи, и помогни да се смири пред лицето Ти, за да може Твоя Дух да действа. Амин. И цери крака й, Господи. Амин. Моля Те и цери крака й, помилвай я. Сине Давидов, употреби лекарите да открият точната диагноза и да насрочат най-правилното лечение. Амин. Помилвай я и цери я, спаси я, Господи. Амин. Може да седнете, ако има видения, да бъдат изправени. За родовите проклятия там, запомних, името не запомних. Мария. Брат Петре е една ламарина, ти знаеш какво ламарина, ли е с голям такъв. И е отрязана до некъде, там къде е отрязана огънът, обаче не виждам ножица да реже надолу. Започна да се реже ламарина. Започнала сега. Ама яка ламарина, нека такава, че... Бащата на тая жена Мария е починала от тумор в главата. Брат ни е починал от тумор в главата и тя сега има тумор в главата. И явно е, че това е родово проклятие. Сега срещат ме по трава и хора от 50-та на църква. Какви глупости говориш, бе? Какви родови проклятия? Това какво е? Бащата, брата, тя болни от тумор. Какво е това? Тя се отрича, отрича се пред мене. Господ да й даде пълна победа. Има нещо, което може би не е изповядал. Трябва да изповядам. Щом ножицата трябва още малко да удреш. Не е малко.
Доста. А, доста. Той е малко отрезан, но доста трябва да се отрежи. Трябва да се отрежи, ефективно. Когато се моли за Америка, за пострадалите райони и каза, Господи, не допускай такова в България, това чувам, това казвам, брат Петре. България по-тежко ще бъде. България ще бъде по-тежко, отколкото в Америка. А много българи, сега ги чувам, еги бе, вижте ги американците, Господ ги шамаросва. Шамаросва ги, защото ги обичат. Не знам дали гледахте вие предаванието там. Грапа ме вика ветъра и ме дига във въздух. И аз само извикам, Господи! И Господ ме спаси. Друга там, некоя жена, уповавам на Бога, на Господа. Тия изпитания ще дойдат и на България, защото и ние спим, задремали сме и като ни запердаши и тогава ще се опомни ви къде се намирам. За брат Димитър, който е Димитър Ярчев, предполагам, да. Когато се молихме за очите. Вентилатор на стойка се движи бавно. Ще да се проветрява очите, но как да се проветрява? Не знам. Да се промива. За Петър, потрошен целият. Значи виждам го бинтован, виждат му се само очите и устата. Целият е бял. От бинтове, от гипсове, от корени. Доколкото подразбрах, този наш брат Петър се е напил. И е, като се е прибирал, е паднал от някакъв мост, се е потрошил. Имайте предвид, че дявола ни дебне, нас християните, ако някой се напие или някой не на... той е готов да ни потроши само и само да се отклони. Защото ни мрази, той, другите са негови, какво се занимавате? Аз имам един случай, в съдебна медицина бях на упражнение, докараха един труп, който мирише на алкохол, оказа се, че е паднал и се е удавил. А целият мирише, ние като го отворихме, алкохол, да. Жестоко мирише на алкохол. Еми, той е наш брат Драпко, Банча. Новороден, кръстен, със Святия Дух, 50-тия християнин, отива, събира се с приятели, напил се, походил Святия Дух, пияло състояние, рак и глотен. И Господ каза, няма да го изцеля. Няма да го изцеля. За тази Мария с туморите, значи първо виждам една сателитна чиния, голяма, огромна такава. Може би много гледа телевизия, предполага. И второто сега, когато стана въпрос накрая за родовото проклятие, виждам от тия старите урадия, още преди 100-150 години. Само седи урадието, не говори. Ами ви сега, може някой дядо ней, да е бил такъв артилерист, да е стрелял с нарядите и да е рушил къщи на сиромаси и избил много хора и сега има родово проклятие и ако е убивал деца, ето неговите деца, ти са други са вина. Какво трябва да стане? Отчитам дядо ми, отричам се от делата му, отричам се от греховете му и нещата се оправят. За връщащите се от морето, виждам двама конници, които се движат по шосето в тръст, не в галоп. Карайте по-бавно. Карат бавно и няма да имат проблем. 80 км мисля, че е една нормална скорост. Когато се молеше дявола да се махне от нас и от събранието, тук излезе един черен китарист. Тяло черен, с черна китара и почна да свири някакви неща, които не са непонятни, неразбираеми такива. Рокаджи. Рокаджи, да. Така.
за Красимир, който заминава за Швеция. Виждам един самолет на летището на скандинавските аеролинии. САС, то пише. САС. Така. За Иван, който е с шизофрения, чувам, няма мир за нечестивите и Бог поругаем не бива. Страшно е, като е покурил дявола, да не е покурил Бог. Страшно. Така, за брат Христо, виждам го да кара една каруца, прав в каруцата, държи уздите. За дрехите. Значи, правоъгълни сандъкчета бели, пълни с цветя. Така няколко сандъкчета, пълни с цветя. И за Иванка, която е получила възпаление, само чувам грешка. Нищо повече. Да, дума. Грешка. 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 Някой път. Има фатални грешки на докторите. Познах един Петър, който изгледал от затвора и разказваше там, че някакъв човек го осъдили на 20 години затвор. Минали 10 години и убиеца си признал, нали, че той извършил убийството и че този човек е невинен. И казва, дойде едно съобщение, дадоха му един документ. Поради съдебна грешка, извиняваме се, свободен си. Същия случай в Щатите. Гледах едно предаване, обвиняват един човек, че убил жена си. И го осъждат на 20 години затвор. Той лежи 10 години затвора. Убиеца се разкрива по някакъв начин, признава си, че друг човек е убил жена му. И съдебната система на Съединените щати. Поради съдебна грешка, съжаляваме, че сме виновни 10 години от живота ви да прекарате в затвора. Приемете обезщетението от $600,000. 600 хиляди долара за обезщетение, а на България една бележка. Съжаляваме. Чао. Такива грешки да ни пази Господ и от лекарски грешки, от съдебни грешки. Искам да кажа нещо. Не че съм пристрастен, обаче Доналд Тръмп даде $1,000,000 за пострадалите от него. Вярвам, че може би не е много за него, за неговите възможности, но все пак. Едва ли много от хората могат да се пострадат? Еми, Тодошевко, последно примерно, ето 100 милиона, ще помогнат на сиромасата. А те са 60, казват, че 60-80 милиарда ще трябва. Е, държавата е богата, че е там бъде. Това се казва, че по-то трябва да не знае. Сега чувам колко бизнесмени дават до детски градини, старчески домове и се питават него, по което да мислите. Така че... Така, друг, има ли някакво откровение? Давай, да, сте ви има. Ама е, Милия, излез напред. Вижте, когато имате откровение, ставайте и идвайте си. Ела се. Много ви се моля, после на вратата ми спирате и аз имах такова видение. Ама нема там на вратата да ми казват. Тук ще го кажете, защото е от нас за някой. Казвай сега. Ами, аз като се молехте за проблемите на църквата, нали, на хората, да. И Господ ми каза, поправете се, поправете се. Е, това чух. А също и да прослава Бога, когато
видях, че гори в Кресна там, да. И селото вече отива, и аз се молих на Господ и му казах: Господи, точно там прати дъжда, иначе няма кой да ги спаси. И не могат да го угасат, и самолети не могат. И слава на Бога, наистина точно там. И пожарникара главния прослави комисара и каза: благодариме на Бога, че ни прати дъжд. Това го чух от устата му. Слава на Бога, че ни слуша. Бог да ги благослови. Тие, които са сега опомнят. Амин. Е, министъра каза, толкова бройки, толкова пожарникари, толкова коли, толкова хеликоптери и резултата е на лице. Щеше ли да бъде резултата на лице, ако не ще е вълнал дъжд? Обаче това е. Те са невероятни. Емилия, имаш нещо, кажи. Немаш. Добре. Ами да минаваме към втората част. Стани, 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 стани. Ама излез напред. Искам да кажа нещо за... В момента в Люлинската църква, Дом на радост, има едно семейство американци, Глория и Дейвид, които в някаква конференция и миналата есен бяха и дошли, миналия септември месец, ги гледах и сега една сестра ми каза, че тя е прославила Бога, тази жена Глория, но техното семейство служи на, служат на Бога. Че единствено тяхната църква, че къща е останала невредима. Целото село или какво е там населено място са пострадали всички къщи. Отправете. От какво е наводнение? Моля? От Харви този ураган. От ураган. Да. И друго, брат Петри, във връзка с това, което ти каза, искам да се помолиме събранието да се разбере за причината за смъртта на баща ми. Кой е? Да не би да обвинявам аз така на празно един човек. Ама каква полза имаш да знаеш причината? Не причината. Ти викаш причината. Не причината. Кой е човека, който е виновният? Виновният. Дали не обвинявам невинен човек? Ама не може да обвиняваш никого. Не може да умре човек без Божието разрешение. Да. Ето, аз ти казвам, мен три пъти са ме тровили и аз съм жив. Заплашвали са ме, две инсценирани катастрофи, колко други номера са ми правили, ето, жив съм. А може да се спъна, да си удара главата от един камък и айде, ангел дойде. Ще дойде и ще каже: Петре, айде, тръгвайте. Да. Това е. Не може без Божията воля човек да си премине от тази земя. Искам да запомните Второзаконие 32 глава, 39 стих. Виж сега, че аз съм Бог и освен мене нямам Бог. Аз убивам и аз съзнавам. Аз наранявам и аз изцелявам. Какво тук аз по Бог? Ако сте съгласни, добре, ако не сте съгласни, то се ваше право. А в Откровение право пише: ключовете на смъртта е са в ръцете на Господ Исус Христос. Брат, ти попита за цялата молитва, накрая не ли се молихме за Ваня? Какво? За Ваня, когато се молихме, аз забравих, че за Ваня. Нали се молихме? Да, но то беше накрая, аз това казах, че нямам за молитвата цялата. И забравих, за нея видях някаква такава, като тъмно кафява ръка, някаква с пръстен, която се пресява, е така от тук от лакото, върху някакво бяло светлищно кълбо. Върху тъмната ръка. Сега, брат Иван е салувал сон за сестра Ваня, че двама мъже се опитват да я удават в някакво тук езеро. Суходолско ли, има ли там езеро, нещо ли язовир? Да, има. И той е извикал: затвори си устата. И когато тя си е затворила устата, се е намерила на брега. Вие си тълкувайте съня на брат Иван. Разбрахте ли ми кой го? Да. Заставил